Добро утро! Вие сте с Денят започва с утрешния блок на Българската национална телевизия. Денят е 2 март, годината 2021, вторник. Отношенията между България и Република Северна Македония и каква е ролята на страната ни на международната политическа сцена? Това е само част от темите, по които ще говорим с външния министър Екатерина Захариева в минутите след 8. В анкетата ни днес във Фейсбук ви питаме: ще успеят ли България и Македония да намерят решение на историческите спорове? Освен отговорите ви да или не, очакваме и вашите коментари по темата за спора между двете страни. COVID, ваксините и алергиите. Експертното мнение на доктор Борислава Крушева от Българското дружество по алергология очаквайте в минутите след 7 за така наречения син паспорт или вакцинационните паспорти, които Европа очевидно ще въведе. Ще говорим с адвоката по медицинско право Мария Шаркова в минутите преди 8. След 7.30 ще говорим и за предстоящия протест на туроператорите и как ще връщат парите платени за нереализирани екскурзии и почивки на своите клиенти. Искрен Пецов ще ви представи своя клип за 3 март след 8.30. Новините днес следи Юлия Наева. Добро утро, Юлия. Какви са основните акценти от деня? Здравейте и от мен. Аз обикновено съм лошия вестоносец и днес трябва да ви съобщя за ръст на случаите на COVID-19, защото един информационен портал отчита, че 16% са новозаразените с COVID. Повече от 11 000 пък са поставените дози ваксини през изминалите 24 часа. Видяхме с помощта на нашите колеги от по света и у нас и вчера опашките, които се извиха с желаещи да бъдат поставени ваксини. Междувременно от Световната здравна организация отчетоха също ръст през последните дни на заразените с COVID-19 и призоваха страните да не разхлабват мерките. Отчетоха обаче и това, че ваксините дават резултат, но е твърде прибързано да мислим, че до края на годината ще се отървем, така да кажем, от коронавирусната инфекция. И не на последно място ще обърнем внимание към политическата криза в Армения, която продължава, протестите, про- и антиправителствени, така че и на това ще обърнем внимание в първата емисия. Спортните новини са с Иво Бързаков по традиция. Иво? Да, добро утро, но първо да дадем думата все пак на момичетата. Нека те кажат каквото има да казват. Нека да ви кажат джентълмени. Да ви кажа, в Норвегия има едно правило в правенето на листи за избори, понеже сега сме пред избори. Момче, момиче, момче, момиче, момче, момиче, така се редят листите. Не е като тук, нали? Но ние тук сме си кавалери, български, в България сме, нека Ева каже първо. Добре, нека първо да кажем времето, Ева. В момента температурите са между минус 2 и плюс 3 градуса. През деня ще стигнат до 13 на отделни места. Иначе хубавата новина е, че утре ще стане още по-топло, така ще има затопляне, още по-топло в сравнение с днес. Но събота и неделя отново нова порция по-студен въздух. Така че... И както стана ясно, на 8 март няма да може да бъдете с елегантни обувки и на висок ток. Ще трябва да бъдете леко с бутушки. Хайде да видим къде ще е това. Вече като ми давате думата за спорт да говорим, да, новината е свързана с това, че стадионите скоро няма да бъдат отворени, или поне министър Красен Кралев сподели това, че за момента поне се проучва ситуацията, какво може да се случи, евентуално ако бъдат отворени стадионите, дали това ще повиши заразяването от COVID-19 в страната и дали въобще е безопасно, защото той самия не може да ги отвори, трябва да има такъв устав или такова нареждане от здравния министър. Благодаря ти. Сега оставаме с новините в 6 и Юлия Наева, а след това и с интересните теми от предаването ни. Както знаете, днес ви питаме дали България и Македония ще успеят да намерят решение на историческите спорове. Освен отговорите ви да или не, очакваме, разбира се, и вашите коментари. Затова дали по темата за спора между двете страни относно общата ни история. До момента имаме три реакции и в трите са за това, че между двете страни няма да се стигне до абсолютно никакъв компромис. Има вече повече, 7 са станали реакциите. Според Васил Тачев, докато се обръщат към нас с татари, няма абсолютно никакъв шанс.
да постигнем какъвто и да било компромис. Знаете, страната ни не одобри преговорната рамка на Република Северна Македония с Европейския съюз, именно поради това, че така, езикът на омразата и не спазването на договора за добросъседство от страна на Скопие, България смята за така неприемливи в отношенията между двете съседски държави. Туроператорските агенции от Русе подкрепят протеста на браншовото обединение Бъдеще за туризма, който е насрочен за 2 март пред Министерския съвет. Те смятат, че мерките за спасяването на сектора са недостатъчни и неефективни и настояват да бъде учреден гаранционен фонд. В същото време се готвят и за рестарта на дейността си. Венелина Рачева е управител на туристическа агенция с 24 годишна дейност, но както всички в бранша, почти година не работи заради пандемията. Наложило се да освободи 4 служители. Всички помощи, които бяха насочени към нас, или идват с голямо закъснение, или са крайно недостатъчни. Не сме ползвали програмата 60/40, защото тя не е достатъчно ликвидна. Ти, когато не работиш, трябва да дадеш 40% откъде. Агенцията е член на Обединението Бъдеще за туризма и подкрепя предстоящия протест, чието основно искане е учредяване на гаранционен фонд с 69 милиона лева за последващо финансиране. Ние настояваме да бъдем чути, защото средствата по програмата, 4% от оборотите ни от 2019 година, трябва час по-скоро да бъдат изплатени към нас, за да стигнат парите до потребителите, които пътувания са отложени по време на пандемичната обстановка. От 1 март се разрешават организираните пътувания в страната, а месец по-късно и в чужбина. Агенциите обаче очакват труден рестарт на дейността си. Потребителите са все още стресирани. Друга част не желаят да си правят PCR тестове. Работещите в туристическия сектор ще бъдат вакцинирани приоритетно. Диана Гостева приема клиентите на агенцията и е склонна да се имунизира. Предполагам, че ще се вакцинирам, да. Просто хората се успокояват по този начин. В Русе голяма част от работещите в туристическия бранш вече имат поставена първа доза вакцина срещу COVID. След 7.30 ще говорим по темата за проблемите на туроператорите с Димитър Балтов от Националното обединение Бъдеще за туризма. Сега тук всеки момент ще дойде Иво Бързаков, с когото ще погледнем към така любопитните истории около спорта в социалните мрежи. Добро утро отново, Иво. Някаква мозайка около Марадона гледах аз. Да, но утре ще говорим за нея. Оставил съм я за малко по-късно, за да може да погледнем към други интересни детайли, свързани с Божинов. Разбира се, той е много колоритна личност. Божи гол. Да, с Божи гол, много колоритна личност. Снимаха се двамата с националния селекционер по време на двубоя. Всъщност може и преди или след двубоя с ЦСКА 1948, който коментирахме вчера с теб заради една много спорна ситуация. Между другото и днес съдиите ще имат така пресконференция по този повод, за да дискутират решението на Никола Попов. Но предлагам колегите, да, ако можем да пуснем това видео, което публикува Валери Божинов с националния селекционер Ясен Петров. Нека ги чуем какво казаха двамата. Най-големия. Ами, доста така забавно и колоритно видео отново от страна на Валери Божинов. Обаче, вижте сега какво пише там. Това Ути Бачваров ли е? Ами, да, ще трябва и той да, така да кажем, да префразираме. Ще трябва да сготви една хубава манджа в националния отбор господин Ясен Петров, защото сега имахме проблеми в последните години да намери стиковката между отделните така неща, които ще сложи в тази манджа, така образно казано, но да се надяваме, че Ясен Петров ще има големи успехи в националния отбор и ще успее да изведе националите ни до победи в тези световни квалификации, които предстоят и са важни за България, защото Катар 2022 е още една опция пред нашия национален отбор да се завърне на голям форум, нещо, което не е правил от 2004 година насам.
Да ти кажа, тук се сещам за нещо много такова любопитно. Когато президента анонсира първоначалното си намерение изборите да бъдат на първата възможна дата, т.е. в последната неделя на месец март, и се зачудих как ще правим в един ден и избори, и квалификация за световно първенство с Италия, защото тя е на София. София е домакин на матча точно в последната неделя на март. Добре, че ги изместиха с една седмица по-късно, защото си представям как трябваше да разделим екрана на две. В едната половина да излъчваме матча, в другата половина след изборните студия. Можеше да ги смесят, защото все пак българин разбира от футбол и от политика достатъчно. Отскоро и от така COVID-19. То отскоро от една година. Иначе Ясен Петров, да добавя още нещо, поне според мен, говори много интелигентно, много интелигентен човек и може да направи необходимото за нашия национален отбор. Да се надяваме, стискаме му палци. Иначе това момченце, което гледаме, един от синовете на Лионел Меси. Виждате какво са написали колегите в една от мрежите в Инстаграм, в една от страниците. Крушата не пада по-далеч от дървото на български, бихме го казали, защото like a father, like a son по подобен начин звучи. Това е един от малко по-големите синове, защото има и малко по-малък. Матео. Еми, справя се добре, само може би разликата, че играе с десния крак в случая. А ви сега за тази връзка се справя повече от добре даже. Ще видим до къде ще стигне и той, защото се следи с интерес и така как просперира малкият Кристиано Роналдо, Кристиано младши, с екипа на Ювентус е в момента и той, както баща си. Но ето това ще бъде, може би, акцент през годините, през следващите години. Кой от двамата големи футболисти ще има по-успешен син и дали въобще те ще се превърнат в футболисти. Ами, това е едно така загубено басче. Един бас, който е загубен с Диего Коста. Според мен не трябва да си играете с Диего Коста и не трябва да се хващате на бас с него, защото ще завършите по подобен начин. Така, това призовават и в тази група. Не трябва да губите бас с Диего Коста. Аз за това и не се хващам с него на бас. Продължаваме напред, за да видим как Катрин Тасева публикува и тя едно видео в социалните мрежи. Има го и в Инстаграм, и в Фейсбук. Неоспорими са нейните умения в художествената гимнастика. Този път така малко по-различно подходи. С дънки успя да се справи, да направи шпагат между две коли. Очаквам да се появи реклама на тези две коли с Катрин Тасева. Какво ще е мотото на тази реклама? Интересно. Имаше една друга реклама, няма да я споменаваме, хората ще се седят. Да се надяваме, че и Катрин Тасева тази година ще има успехи, защото видяхме, че нейната колежка, макар и в индивидуалното, тренират заедно. Боряна Калейн имаше доста голям успех на гран-при в Москва, спечели 4 медала, един от които златен. Защо сме извадили тази страница на това английско издание, на The Sun? Става дума за това, че вчера бившият президент на Барселона, Бартомео, беше арестуван от полицията в Каталуния. Тъй като... Не, колеги, няма да гледаме видеото. Нека погледнем малко по-надолу снимките пред реално офисите на Барселона, които са публикувани. Малко по-късно ще видим и така кадри от това, което се е случило. Полицията е иззела доста от така, в юридическия отдел на Барселона е влязла в офисите. Разследващата криминална полиция на Каталуния, искам да отбележим на зрителите, да знаят, че не е така общите полицейски части, които се грижат за спазването на реда, а тези, които разследват тежките финансови и икономически престъпления, включително трафика на наркотици, хора и незаконно придобити капитали през територията на Испания, т.е. нещо като нашата дирекция за борба с организираната престъпност, само че е доста по-специализирана и тясно насочена към разследване на тежки престъпления. Да обясним защо влязоха в офисите на Барселона и какво обвинение е повдигнато реално, за какво се разследва реално Бартомео, който е арестуван.
Той се разследва за това, че е наел фирма, която така да критикува играчите в социалните мрежи. Един от критикуваните е Лионел Меси, както видяхме негова снимка. Същото става дума и за Жерар Пике. По различни причини са критикувани двамата. Малко по-късно ще обясним по-детайлно каква е причината за това. Но на фирмата, която е наета от Бартомео, са преведени близо половин милион евро, дори близо милион евро всъщност е преведен, което е много над, много над цените за подобни става услуги. Става въпрос за така нареченото престъпление – пране на пари. Тоест, през тази фирма, според разследващите власти в Каталуния, най-вероятно са легализирани доходи от престъпна дейност, които не са били уложени с дължимите за това данъци. Ще разберем дали е било така. Какви ще бъдат обвиненията срещу Бартомео и дали въобще ще бъде повдигнато сериозно такова и бъде уличен в нещо подобно. Разбира се, това да, ще разберем. С това предлагам да завършим в социалните мрежи към този час. Малко по-късно, още повече спорт. Добре, благодаря ти много. Вижте какво още сме ви приготвили в предаването заедно с редактора Маргарита Иванова. А след това ще погледнем и към събитията от изминалия ден. Вторник сутрин в денят започва. Очаквайте. Предизборни ходове и политически аргументи. Какво предстои в диалога между София и Скопие? Гост, вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. Коя е работещата схема срещу фалити на фирми в туризма? И какви са исканията на туроператорите? Ограничават ли новите изисквания правото ни на свободно придвижване? По темата адвокат Мария Шаркова. Въпроси и отговори за ваксините. Могат ли да се ваксинират хората с алергии? В студиото доктор Борислава Крушева от Българското дружество по алергология. Години наред жители на квартал в Благоевград чакат асфалтиране на улица и осветление. Наживо, какво е решението? Добро утро на тези, които сега се присъединявате към нас. Вие сте с Денят започва сутрешния блок на Българската национална телевизия. Поглед към основните събития от вчерашния ден. Отново опашки от желаещи да се ваксинират след възстановяването на зелените коридори. За часове на места ваксините се изчерпаха, въпреки че с предимство трябваше да бъдат рисковите групи и пенсионерите. Екипът ни видя, че в 4 пункта в столицата ваксината се поставяше на всеки желаещ. В неделя България получи 52 800 дози от AstraZeneca, като половината от тях бяха предоставени на личните лекари, а остатъкът бе разпределен към имунизационните пунктове в столицата и страната. Часът е 10:30. Пепа Петкова от 2 часа е на опашката за ваксини пред Пирогов. На крачка е от заветната цел. Пред нея има само двама души. Идвах в четвъртък, бяха свършили ваксините. Това ми е второ нареждане на такава голяма опашка. Стоим, направо вече съм премръзнала, нямам сила да дишам. От другата страна на Пирогов се извива втора, още по-дълга опашка. Ваксина чакаме, ето тази бодра група, всичките сме се строили за ваксина. И вече чакаме 2 часа. Госпожата от 8:15 е тук. Всъщност те бяха обявили по телевизията, че от 10 часа ще започнат, но дойдох 8:15, за да се успея. Почти на финалната стига да стигнат до мене ваксините. Пунктът за вакцинация пред Александровска болница. Откриваме внушителна опашка, но и бележка, че зеленият коридор не работи. Хората на опашката ни уверяват, че не е така. Работят си. Ами вижте, че минаваме. Не си има ли зелен коридор? Не мога да ви кажа. И във Военно-медицинска академия нямаше разделение между приоритетните групи от първите 4 фази и останалите желащи за имунизация. Ваксините свършиха за по-малко от 2 часа. Има нещо много несправедливо. И най-примитивните общества първо се грижат за възрастните, а ние сме последни. Един час стоим на общата опашка. Пред нас погледнете ги, млади, силни, а ние, които се нуждаем от защита. Опитахме се чрез личния лекар, оказа се невъзможно. Там той самия ни посъветва да най-добре да дойдем тук, за да може да минем по-бързо. Иначе се е направил сметка, че ако с тези ваксини получава, с тези дози, ще му трябва 20 години, за да мине контингентам. AstraZeneca, момент, така, готово. По 2 флакона от ваксините получиха част от личните лекари във Варна.
В града днес беше отворен само един зелен коридор, в който ваксините ще стигнат за 100 души. Сега разбрахме, че има свободни ваксини, затова идваме. Денонощният пункт във Варна разполага с 50 дози и ще работи тази нощ. В Благоевград личните лекари получиха по един флакон с 10 дози. С него ваксинират 11 души. Успяваме с така прецизиране на боравенето да извадим и по още една допълнителна. Зелените коридори ще останат отворени до изчерпване на ваксините. Успяхте? Да! Малко по-късно в предаването ще видим как върви масовата вакцинация в Пловдивска област, както и в столицата. А на новинарския ни сайт bntnews.bg може да видите къде има отворени зелени коридори за желаещите да се вакцинират. Ресторантите и заведенията за хранене у нас отвориха врати за първи път тази година. Посещенията в тях са при строги правила. Заведенията ще работят при капацитет от 50%, персоналът ще носи маски, а дезинфектанти има почти на всяка крачка. Най-голямото притеснение в сектора е, че при евентуално влошаване на ситуацията около коронавируса отново могат да бъдат затворени. Вижте още. Нов месец, ново начало, а в някои ресторанти, освен познатите до момента противоепидемични мерки, като маски и дезинфектанти, има и още. Като новост при нас е дигиталното меню, което се сканира с телефона от клиента и по този начин ограничаваме контакта с клиента, като не се подава хартиен носител и да не се разнасят допълнителни зарази. Спазването на дистанция е задължително, а помещенията се дезинфекцират на всеки час. Разположението на масите е четворка, двойка. Спазваме абсолютно цялото отстояние, което се изисква от закона. И няма как да бъдат разположени повече хора от това. Максимум капацитета са 6 човека. Затварянето на заведенията за 3 месеца е довело до преквалифициране на много хора в бранша. Но доколкото се разбира, като цяло има доста голям недостиг на персонал. Около 20% най-вероятно въобще няма да отворят. Така че нека да минем месец-два и ще правим тогава изчисления колко са всъщност загубите и най-вече загуби на работна ръка, разбира се. Маргарита Вълкова попада в тези 20% в ресторантьорския бранш от 17 години. Докато нейни колеги посрещаха днес първите си клиенти, нейното заведение в Бургас остана затворено. Причината – притеснява се от липсата на достатъчно оборот. Това, което аз виждам като картина пред себе си, е клиенти, които ще пият по едно кафе, да речем в рамките на 2 часа, само и само да се видят с приятели. А тук в нашия бизнес разходите са безкрайно много, за да си позволим да разчитаме на някакви дребни приходи. Маргарита предпочита за сега служителите и да са на трудовата борса. Смятам, че към момента е по-добре за моя екип да има тази сигурност финансова, отколкото да отворим заведението днес, да излъжа хората си, че ще имам възможност да им плащам парите, защото ако няма оборот и няма откъде да дойдат тези пари. На този фон в Благоевград има глад за кадри в бранша. Като управител на заведение Радослав Митрев от няколко седмици е пуснал обява за набиране на персонал, но и до днес няма нито един желаещ. За жалост персонал е един от най-големите проблеми в нашия сектор. Както и при мен има напуснали, сменили професията, търсиме, набираме хора. Лично при мен напуснаха 3 човека от сервитьорите. Причината е единствено главно оставането без работа и намиране на друго поприще. За радост си намериха в стабилни сектори. От ресторантьорския бранш, който претърпя големи икономически загуби през последните месеци, се надяват да не се стига до поредно затваряне на заведенията. Очакваме във Facebook страницата на Денят започва да ни пишете. Дали посетихте ресторант или заведение в първия ден на март? Останахте ли доволни от обслужването? Ако забележите нередности, също очакваме вашите сигнали, особено когато става въпрос за предлагане на храна, която очевидно не е прясна. Избран кмет на първия тур има в 7 населени места от проведените вчера, т.е. в неделя, частични местни избори. В останалите 5 места ще се проведе балотаж следващата седмица. От избраните кметове 3 са от ГЕРБ и по един от БСП за България и ДПС и Републиканци за България, както и един издигнат от инициативен комитет. Битката за Мъглиж беше една от най-оспорваните. В Мъглиж избраха своя градоначалник на първия тур. Това е Душо Гавазов от ГЕРБ, който е лекар по образование, предпочитаната професия за политическа кариера в тази година. Макар че не бях местен,
за община Мъглиж, се оказа, че съм свестен и достатъчно известен, за да продължа да управлявам общината. Изборът му създаде политическо напрежение. С една и съща версия за контролиран вод на хора с оранжеви противоепидемични маски, обвинения си размениха ГЕРБ и Майя Манолова. Полицията извършва проверка на случая. Има съмнение, че хора с оранжеви маски, след като гласували вчера, пускали маските в найлонова торба в двора на училището. Лидерът на Изправи се БГ чрез медиите попита вътрешния министър. Има ли задържан мъж и кога ще приключи въпросната проверка, свързана с контролирания вод? Тази нова иновативна схема на контролиране на гласове, създадена от ГЕРБ, която ние наричаме Мъглижгейт. Областният координатор на ГЕРБ в Стара Загора, Пламен Йорданов, обвини Майя Манолова, че тя е поръчала оранжевите маски в Мъглиж. И освен това, не е част от коалицията, която подкрепя класиралия се на второ място Златко Острешев. Един от основните претенденти, Златко Острешев, и госпожа Майя Манолова, която през цялата кампания се разхождаше до него и поръчваше оранжеви маски за изборния ден, всъщност се оказа, че официално не е регистрирана в коалицията, която подкрепя този кандидат. В своя позиция от БСП разкритикуваха изнесените в медийни репортажи данни за купуване на гласове. Председателят на Общинската избирателна комисия в Мъглиж, Зорница Светославова, заяви за Посвета и у нас, че не са получавали сигнали за нарушение с оранжеви маски нито вчера, нито днес. В сутрешния блок на БНТ вътрешният министър обобщи, че в 12-те населени места, където се проведоха частични избори, са получили общо 7 сигнала за нарушаване на изборния процес и те са предадени на регионалните прокуратури. Ние създадохме заедно с съответните секционни избирателни комисии, районните избирателни комисии, добър ред. Така взехме мерки за противоепидемични здравни мероприятия и минаха, мисля, че така като една малка репетиция преди изборите на 4 април, вчерашната ни работа показа, че ние имаме капацитет и организация да се справим с тази задача. Резултатите от вчерашния вод показват, че кметове на ГЕРБ избраха още в селата Слънчево и Подрия. В Калейца новият кмет е от БСП. В Поточарка от ДПС, в Николаево от Републиканци за България. В Мъглен е издигнат от инициативен комитет. На балотаж ще премерят сили кандидатите на ГЕРБ и ДПС в община Баните. Балотаж ще има и в още 4 села. А днес Централната избирателна комисия ще проведе жребие за поредния номер на партиите и коалициите в интегралната бюлетина за предстоящите парламентарни избори. Жребият ще се проведе при ограничено присъствие на представители на партиите заради противоепидемичните мерки и ще бъде излъчен по БНТ-2. Ще се изтегли и редът за участието на партиите и коалициите в предизборните форми по обществените Българска национална телевизия и Българско национално радио. Сега поглед и към преминалия успешно местен референдум в обзор. Малко над 76% от жителите на Крайморския град и 6-те близки села участваха в местния референдум в неделя. Той е обявен за валиден, тъй като в него са участвали повече от 40% от гласоподавателите. Ясен е и резултатът. Близо 74% или 3/4 от хората са за отделянето на обзор като самостоятелен общински център. Против са малко над 23%. Какви са очакванията на живеещите в обзор, вижте в репортажа на Петър Дойкински. Много от жителите на обзор и близките села отидоха до урните с надеждата, че отделянето им от община Несебър ще реши трупани с години проблеми. Сред тях са разбитите пътища и голямото разстояние до общинския център. Пътуваме 40-50 км и обратно 100 км. Един ден губиш. Отиваш и те връщат. Ела утре. Инфраструктурата трябва да се подобри. Хората настояват и за повече инвестиции в обзор, който е един от предпочитаните курорти за лятна почивка от българите. Искаме една справедливост, защото обзор така е, Господ го отбелязва да бъде перлата на нашето Черноморе, но не се уреди. Макар да сме в хубавата, богата гърлица на Несебър,
не можахме да си получим нашето, което трябваше да го вземем. В близките до обзор села също има нерешени проблеми. Ние нямаме детска градина, нямаме училище, децата няма къде да учат. Ние за това напуснахме и селото. Аз съм тук родена, тук съм омъжена, тук родих първото си дете, но нямаше детска градина и работих 40 години в Поморие. В обзор искат сами да вземат решение за бъдещето на града си. Смятат, че новата община ще бъде икономически независима, тъй като има големи приходи. Имаме увеличение всяка година на сградния фонд. Територията, която хваща самата инициатива, е огромна. Има много ресурси, които да генерират приходи. Мисля, че ще има едно добро бъдеще, ако държавата реши да създаде една самостоятелна община. Според противниците на идеята за отделянето на обзор в самостоятелна община, приходите, които внася градът в местния бюджет, са много по-малко от средствата, които община Несебър инвестира. До сега никой не е обжалвал резултата от референдума. Това може да стане до 7 дни след вота. След този срок областният управител на Бургас трябва да внесе документите в Министерския съвет, който ще има последната дума за това дали обзор ще стане отделна община. Вижте кратко прекъсване за реклама. Веднага след това Ева Кикерезова ще ви каже какво ще бъде времето днес и колко ще бъде подходящо да излезете с по-пролетно облекло. Така, сега да видим колко дупки сме приготвили днес по улиците, защото и репортажите са ни доста. И вероятно и буклук, който не е събран. Да. Първо да погледнем обаче, ще успеят ли България и Република Северна Македония да намерят така. Еми, много бързо го така не можахме да видим. 13 души са класували до момента. Я да видим какви са... Пробладават мнението, че няма да се спогодим. Да. Че няма да се сбогодим. Я да видим някои от коментарите. Може ли? Така. Този го видяхме. Реагирах със смях, защото гордостта на македонците в кавички е пословична. Жалко, че нямат никакво историческо покритие. Не трябва да ги съдим много скоро. Трябва да се отнасяме към тях като към малко дете. Детето прави грешки, сърди се, но рано или късно се връща при мама. Аз мога да кажа, че не е така. Но, добре. Юля, ти? Всеки има право на мнение. Сутринта ми заплаши, че ще ми дадеш Никола на някоя командировка. Аз ти казах, че няма абсолютно никакъв проблем в това отношение. До момента, в който не го вземеш и след 2 часа не го върнеш. Виж сега, аз съм детишар. Ако ме поставиш в центъра на една детска градина, може би ще бъда най-щастливия човек на света. Всички деца ще могат да се катерят върху мене, върху главата. Добре, Иво, ще дойде август месец, когато затварят градините за почивка и ние просто цялата телевизия ще ги изсипам при тебе. Няма никакъв проблем. Да продължим нататък. Да, нали, питахте колко дупки ще покажем и аз вчера в социалните мрежи... Показа се Христина Христова, утре си е тук, да кажа. Да. Но току-що колегите показаха една публикация от Варна. Не знам дали пак ще успеем да я видим. Да, от Варна, забелязано във Варна. Автора на сигнала е така с чувство за хумор, очевидно, защото пише... Поздрави от общината за баба Марта, тъй като снимката е направена вчера. Чудна арт-инсталация, която ти пречи да попаднеш в канала. Точно така, но с тази сигнализация, която наподобява Мартеничка, човек е решил така да подаде сигнал. Дано ние се смеем, обаче наистина проблема не е никак смешен. Имам един случай от Варна преди време, в центъра на Варна, в така наречената гръцка махала, която е да, доста при... Пристанището, да. В центъра много е хубаво. Доста притегателно място, скъпи имоти. И гледам аз на едно кръстовище, една дупка и под дупката, ама хора, огромно, огромно пространство, кухина. И един човек, който звъни на 112, му обясняват, че, нали... край. Работното време е свършило, уведете се утре. И аз взимам телефона и се обаждам, аз нали, като нормален гражданин, добър ден, добър ден, казвам, седи си както, кайде си какво. Веднага, колко е голяма дупката, викам и не нося в себе си нито шупле, нито... Но, така, след половин час там се изсипа всичко живо, което можете да се сетите. Гражданска защита, пожарна, аварийни служби на общината и така нататък. Квартала и до ден днешен, като чуят за мене.
Те са разбрали, че ти звъниш. Ти си се представил. Не, разбираш ли, дали си Койчо Николов или Пенчо Петров, няма никакво значение. Всеки път трябва да се реагира по този начин, когато подадеш сигнал, точно който така, да. Очевидно е основателен. Нали? Без значение, че един от нас е журналист, а друг, например, продава семки и бомбонки. Да видим след този сигнал как ще реагират. Въпреки, че сега има сигнализация, някои шахти, които сме показвали, дори са без такава. Каква сигнализация, бе? И да се изчистват тези шахти, по принцип. Така исках да кажа, вие ме разбрахте, но... Ако искат, могат да сложат и така и за през нощта лампа. Сега, тук, това е от Благоевград, от квартал, от който ние ще имаме пряко. Погледнете сега хората през какви улици трябва да се прибират в домовете си и след това да ходят на работа. И седя аз и се чудя... Но когато... тя е във формата на сърце, тази дупка. Има много богато въображение. Има нещо. Има нещо, прилича. Има нещо. Има нещо, прилича. Добре, обаче с какво настроение ще отидеш на работа и колко ще си така ефективен, когато трябва да минеш през така гмяш. Така изглежда улица Люлин, иначе звучното име Люлин в един на най-оживените квартали на Благоевград. И от десетилетия хорицата чакат някой да оправи тази улица. Ето Иво ти каза, че при твоя сигнал са реагирали, но при въпросния, който показваме, да, още е нищо. Тези хора как наистина да вярват в институциите, като те казват, многократно сме подавали жалби, именно, сигнали, но без резултат. Те с какво желание следващия път ще си внесат данъците в общината до година, когато тази община по никакъв начин очевидно не ги е... Защитила интереса. Включително, разбирате ли, какво желание ще имаш за работа, когато минеш през ето и чуто, за да отидеш на работа? Тя работата няма общо, но да се прибереш или въобще да живееш в квартала ти и наистина после да отидеш да си платиш данъците или да гласуваш или каквото и да е. Невероятна гмяш. Наистина. Колеги? Така е, малка е дупката, по принцип е малка. Да, тя е една малка дупка. Тя е една малка дупка. Удобно обаче деца да играят в нея и да цопват в локвата. Да. От тази гледна точка е забавно. На тях ще има най-хубаво. Те децата обичат да скачат в кални локви. А сега към Пловдив, където автора на сигнала Младен Димитров се казва и снимките, които сега колегите ще ви покажат. Все съм виждал наглеци, но той е хубавец. Днес за 2 часа го видях паркирал на 3 различни места и снимките онагледяват въпросните места. Върху зелена площ, на втората пише няма нужда от коментар и третата е пред стълбите на вход. Нарочно оставих първите букви на номера, за да се види, че не само ние от Кърджали спираме така. Сега аз не знам този човек как за 2 часа може би е попадал случайно. На същото той може би е детектив. Нямаме представа, но... като арабин в пустиня и той явно е с подобно самосъзнание. Той е сам на пътя, пътя е с нотариален акт на негово име и паркира колата така, както си слагат чехлите в хола. Той, такъв му е менталитета на този, като го гледаш. Ние защо сме длъжни пък да му понасиме менталитета, ако живеем в общество с... Ние не сме длъжни, показваме условия и закони, които трябва да спазваме. Нали? Казваме, че нашата свобода се простира до там, докато не качи чуждата. Такава. Свободата свършва на върха на носа ти, там, където ти започваш да ограничаваш свободата на другите. Факт. Да, когато паркираш по този начин и нарушаваш чужите права, не е много приятно. И тук наистина, когато влязат тези санкции, които могат общините могат да прилагат, тогава ще бъде по различен начин. Сега тук, вчера много се забавлявах, страхотни снимки на нашия фоторепортер Деси Колелиева от първите нетърпеливи, най-нетърпеливи клиенти да изпият кафе след отварянето на заведенията. Мисля, че колегите ще могат да ги покажат, включително един от клиентите е четириног приятел, който прилича... Вижте го колко е сладък! Просто е златен! Изражението му казва доживях. Да. Най-накрая. Абсолютно. Най-накрая и той на кафе. А има ли други снимки? Чуден. Има. Би трябвало да има. Да, доста са снимките на сайта. Но първо да видим рекламата. Тук обаче да видим концерт, спектакъл за 3 март, който утре вечер от 20... Снимките са малко по-надолу. 30 снимките са по-надолу, колеги. Хоп.
ето тук. Сега. Мен... Определено заведенията трябва да работят при 50% от капацитета си. Аз вчера в новините, доколкото чух от някои посетили вече кафенета в центъра на София, пък и не само от столицата, това признаваха, че не им се струва да са 50%, вижте доста по-голяма част... Върнете предната снимка, погледнете ето го колко пак е същия. Хубав. Ух! Да. Ето, са си спазили хората. Тук да, но на някои места това коментираха, че им се струва доста препълнено. Вижте сега, на някои места ще бъдат на 150%, на други места ще ни сервират нещо, което е замразено през септември миналата година, разбира се. Както имаше един лав, последния път, като бях тук, ядах много хубави дропчета и ти казват, има нещо от същите. Някъде пък трябва и на самообслужване вече, заради липсата на персонал. Да. Така, че... Този ми се куче... на една от снимките, че видях един популярен футболист. Няма проблеми. Няма да не е бужинката. Не, не беше да. Те и тези хора, защо да натим? Разбира се. Разбира се. А пък на този видеоклип от Благоевград се виждат щъркелите. Така че пролета, можем да кажем, дойде да сваляме мартениците вече. Добре. Ето ги. Щом си казвам, знам, че някои от вас са много. Ако искате, може да ги вържете на дърво. Заповядай. Аха, да ето ги каснали са. Да, ето ги. Това все пак да кажем, че е в Благоевградско. Да, да. Каза ли го? Казах. Благоевград. Може и на други места. Ако някои от нашите зрители са видели на други места щъркели, да ни пращат снимки, разбира се. Тете навестил. Така, бездомно куче нападнало дете в Дупница. Не знам какво да кажем за тази тема. Това е изключително жалко. От Глутница, не от едно бездомно куче. Mm-hmm. От Глутница. Ей. После обаче ще излязат хиляди природозащитници сега, които си ги хранят на улицата, не ги взимат вкъщи. И, значи, и ще нападнат, да храниш, нали... Да храниш животни на улицата не е проблем. Проблем е когато ги храниш без да полагаш каквито и да било други грижи за тях. Да, да. Нали, тоест повечето хора смятат, че така като хвърлят един комат хляб, това е достатъчно добре, но тези животни искат да ги погалиш, да им обърнеш внимание, за да ги заведеш на лекар, да ги вакцинираш, за да бъдат безопасни и за теб, и за околните, а и за себе си. Да са кастрирани. Да, въпросът не е просто само в това да хвърлиш една консерва. Така. Сега това, подозирам вече, че това е намеса на Кицерезова и че тя е избрала този прекрасен изгрев. Изгрева го имаме благодарение на Николай Шопов и от връх Ботев. Изключително красиво. Аз... Но има и една снимка твоя. Още една снимка съм изпратила. Папа създава иллюзията, че това е пустиня. Тук снега. Да, но с снегове, да, и долу мъгли. Да. Е, да видим сега да. Обаче това. Да, не, мъгла е ниска облачност по-скоро. Така, моята снимка е много тематична. Не е толкова красива по никакъв начин, особено за сутринта, но така. Вау! Софиянци... Оттам не искам да минавам, защото ще ми се насълзат очите, ако ми е запушен носа. Не, направо ти се отпушва. Така, това са... Ако имаш обоняние. Четирите туалетни. Които са единствените в района на една от най-натоварените градинки в София, тази пред Народния театър. Тези туалетни, това, което виждаме локвата отстрани, точно така, както всички се досещаме, нека да видим само снимката. Тоест, това е съдържанието на локвата е това, което се да. Изтича от туалетната. Това е зад бившия мавзолей. Така, това е в центъра на София. Да, нали? Е нарочно там, където ходи... минах и затворих вратите преди да я снимам, нали, преди да направя снимката,
Защото това, което е вътре, просто не искате да си го представяте, нали, по какъв начин изглежда. Да, всеки излиза и почва да си чисти обувките, защото е стъпил върху нещо, което, нали, не искате да казвате, да се сещате. Искам да я кажа, искам... това разпространява много повече вируси, отколкото... Много повече. И не знам къде е този кмет, дали на района, дали на София, който трябва да отговаря за тези тоалетни, и не мисля, че това е абсолютно нормално и гранично. Искам да ти кажа, Иво... А тук, като тръгнеш зад паметника на Съветската армия, има същото чудо. 10 сантиметра... Не, това не са 10 сантиметра. Това са, това са 4-5 сантиметра, които само толкова остава, за да не прелет тоалетните. Всяка една от тях. Те са 4, но както знаем, има много бездомни хора, които живеят в този район. По някакъв начин са намерили, нали, своето местенце под слънцето. Те също използват тези тоалетни. Всички майки с деца, защото там е предимно градинка, в която има дечица. Майка, къде да се изпишкат тези деца? Да не говорим за нещо повече, защото всички деца по някакъв момент пишкат. А за възрастните хора и така нататък няма заведения, в които да посетиш, нали, да използваш тоалетните. Да. Това остава от всяка една тоалетна, ето толкова да не прелее. Аз бих добавил нещо друго. Между другото, в Южния парк има подобен казус, защото пък тези тоалетни въобще не са отворени. И има само една, която е така налична, и тя е платена тоалетна. И къде която... са градските тоалетни? Надявам се обаче след това нещо да реагират и да има резултат. Иначе ни говорят как не можем да си мием ръцете, защото, нали, и така един вид ние не знаем как да си измием ръцете. Но погледнете в центъра на София, там под носа на Дундуков 1 и 2, какво се случва? Нали? Те като минават, той сигурно до тях стигата миризма. Да не ти казвам как се влиза вътре, как се излиза. Аз това не мога просто да го разбера, нали, като ако управляваш града, градските тоалетни, къде ти остават. Нали. Как може да нямаш самосъзнание да изчистиш тоалетните? Може да разчистят на хората да нямат обоняние просто. Чудесно. Надявам се, че чудесно. Този проблем ще бъде решен след това, което показахме. Сега ви предлагам да минем към спортните новини. Добро утро на тези, които сега се присъединявате към нас. Земеделци от Добруджа все още не са получили парите си за зърното, което са продали вече през есента. Стопаните очакват милиони за продукцията, но от фирмата Прекупвач отговарят, че не могат да се разплатят в момента. Още за измамата. Валентин Панев и Марин Иванов предали продукцията си от пшеница, царевица и слънчоглед на фирма Прекупвач. Пари обаче не получили. Това, което се случи с нас, за мен е чист паднешки обир, кражба в изключително големи размери. Такова чудо, такъв грабеж, такова опустошение на Добруджа не е имало. Пред пострадалите прекупвачът обяснил, че продукцията им не била качествена. Това за некачествената продукция няма как да е вярно, защото всеки камион, който влиза в неговата база, има си негова лаборатория, вземат проби и се пише един приемопредавателен протокол. Заради неизплатените сметки земеделците са пред фалит. Много от тях са принудени да теглят кредити, за да продължат да обработват площите си. Дават пари за торове, за семена, за препарати, за обслужване на кредити. Залагам моя лична земя и тегля пари от банката. Потърпевшите производители ще търсят помощ от държавата. В момента зърнобази притежават само едрите земеделци и всички други сме подчинени да предаваме зърното, без дори да се пазарим за цена. На времето имаше държавни складове, които поемаха и после се продаваше като тъпита, съгласен ли си? Ние сме оставени, така да се каже, на произвола на съдбата, да се борим и с времето, да се борим с търговците. Пред екипа ни от фирмата Прекупвач заявиха, че става въпрос за търговски отношения, които ще се решават в съда. Около 50 благоевградски семейства чакат повече от четвърт век, за да стане тяхната улица приоритетна за асфалтиране и изграждане на улично осветление. Улица Люлин се намира в един от най-оживените квартали на Благоевград, както виждате, ЖК Аренмак. За проблемите си хората многократно са подавали жалби и сигнали, придружени с подписки до общината, но за сега
няма абсолютно никаква реакция. Сега при тях е и репортер ни Станислава Николова, която ще ни разкаже повече за проблема на хората. Добро утро, Станислава. Виждам, че се намираш пред блок 41 в ЖК Ален Мак. Виждаме, че блокът е така добре направен, реновиране изцяло вероятно по тази програма за енергийна ефективност, но това върху което си стъпила в никакъв случай не прилича на нормална настилка пред жилищен блок. Добро утро, Иво. Да, точно така, много добре забеляза. Блоковете са изключително добре изглеждащи и новоустроени. Проблема е само, че в настилката, по която ходиме, огромни зеещи ями. Това е гледката, която всеки ден посреща всички преминаващи през въпросната улица. Сега до мен са много хора излезли да изкажат своето недоволство. Това е господин Кирил Спасов, който е бивш домоуправител на една от жилищните сгради. Господин Спасов, какво неудобство всъщност ви създава вида на улицата? Аз живея тук повече от 20 години и бивш домоуправител съм, както казахте, и съм се занимавал с... Пускали сме много жалби в общината, мисля, че над 10-15. Винаги ни обещават, че направим осветление, ще направим тротуар, ще асфалтираме улицата, но и до ден днешен нищо не е извършено. Казват ни, за тази година нямаме пари. Те свършиха. Децата си играят на улицата. Излизат пред колите внезапно, с колела, тичайки. Мазетата се наводняват и в нашия блок, и от срещната кооперация. Да. Само да дадем думата и на вас. Вие всъщност казахте, че имате ново предложение за ново име на улицата. Да, да, аз отдавна мисля за това, защото проблема е стар, около 25-6 години. Кауне да я наречеме, каунето отсечка. Защото разстоянието съвсем не е голямо, обаче без да вадиме политически дивиденти и да обиждаме на безхаберие на органите, не може една отсечка от... Вижте, тя е от 70-80 метра, да не може да се оправи, прилича, че квартала е саниран и фактически ние ставаме износители и вносители на кал. Вкарваме калта в нашите апартаменти, след това с колите, като излизаме, блъскаме колите, когато има проблеми при лошо време, изкарваме другата кал навън. Децата ни играят в такива игри, които са близки на игри на волята, тъй като всичко е, терена е кален, не може да направят игра, играчките се цапат, да, майките да. Постоянно се карат, че се... Само да кажем, че ние всъщност се свързахме и с представители на общината, свързахме се с заместник-кмета по строителството, инженер Венелин Трошанов. Нека сега чуем и тяхната позиция. Тази улица първо трябва да бъде отчуждена, защото има улична регулация. Трябва да бъдат отчуждени имотите, през които минават. След това трябва да бъде проектиран и след това чака асфалтиране. Има много такива улици в същото състояние, смисъл, дето не са отчуждени и така нататък. Работи се приоритетно. Леко по леко с годините това нещо ще се случи. Има и по-приоритетни улици от тази. Друг от основните проблеми е също така и доста честите повреди по автомобилите. Вие сте един от потърпевшите с такива повреди. Може ли да разкажете малко повече? Да, точно така. Чакъла не е лош като настилка, поема влагата. Все пак гумите изключително много се накъртват от тая настилка. Другото, което е, когато се потегля, не всеки може да потегли равномерно, колелата, двигателите хвърлят малки камъчета, които най-лошо, което могат да ударят някое дете, което играе тук. А другото е да счупат стъкло на друг автомобил от паркинга, което също не е приятно. Разбрахме, че се наводняват мазетата. Разбрахме също така и, че при лошо време, при дъжд, се налага да ходите дори с кълцуни. Това често срещано явление или е тук на въпросната улица Люлин? Да, при по-продължителни дъждове мазетата, ние живеем в тая кооперация, се наводняват и се налага да ходим с ботуши. Водата се пълни до коленете и нагоре. И продължително време не може да слезем да си ползваме мазетата. Вашето мазе колко пъти се е наводнявало? Многократно да ви кажа. Използваме помпи, но не винаги помага. И просто е невъзможно. Трябва да се потуши. Най-добре е да си купиме плавници или лодки, за да преплуваме. Отделно тук отвънка се пълнат децата, играят в калта. Моите деца и двете израснаха тук. Карайки колела, падат.
вътре в кълта, в локвите, идват, пробличат се и просто много е трудно. Майките с деца, не ги вижда, моите са по-големи вече. Ами добре, добре. Благодаря много за живото включване. Надявам се, пожелавам на всички живеещи тук така желания асфалт и осветление скоро да стигне и до улица Люлин. Станислава, от реакцията на заместник кмета по строителството не останах с впечатление, че това скоро ще се случи. Той каза, лека по лека през годините, като че ли четвърт век чакане е така един час и половина време. Хората искат нещо тук и сега веднага. Какво? Чакали са четвърт век, ще почакат още сигурно половин век. Безумна беше тази позиция в интерес на истината на общината. Поздрави хората. Аз им пожелавам по-бързо институциите да се задействат и да решат проблемите, защото това е тяхната работа, а не просто да топлят кабинетите си и да търкат столовете, които хората, гласувайки за тях, са им дали. Алергиите се оказаха предизвикателство за диагностицирането на COVID-19 през есента поради сходните симптоми. Но лекарите бързо започнаха да отличават двете състояния. Сега пък много хора се притесняват, че ако се вакцинират, това може да обостри алергичните им състояния. Добро утро казвам на доктор Борислава Крушева от Българското дружество по алергология. Добре дошла. Добро утро. Сега, когато лекар ме попита дали имам алергия, аз лично, честно да ви кажа, не знам какво да му отговоря и вероятно много хора са като мен. Алергиите като че ли са едно от най-скритите състояния, за които не подозираме, а и понякога ни изненадват. Какво значение обаче би имало това при евентуално вакциниране? Да, така е. Напоследък ежедневно имаме десетки обаждания от пациенти, наши стари пациенти, познати, и не само, с въпроси, мога ли да се вакцинирам, имам алергичен ринит, имам бронхиална астма, това противопоказание ли? Да, алергиите в някакъв степен имат значение, но така вече има ясно утвърдени препоръки на Световната здравна организация, на Центъра за контрол и превенция на заболяванията, при кои пациенти е нужно да обърнем внимание и при кои пациенти това няма особено значение. При кои алергии трябва да се подхожда внимателно? И при кои пациенти? Внимателно трябва да се подхожда при пациенти с история в миналото си на тежки алергични системни реакции, при инжекционни медикаменти с анафилактични реакции, както и такива, които са имали реакции към ваксини, към предишни ваксини в живота си и такива, които имат известна алергия към полиетилен гликол или полисорбат. Това са съставките, които са заподозряни като евентуални възможни фактори за анафилаксия при вакциниране с ваксина срещу COVID. Това са така наречените помощни съставки в ваксините, да, които са в момента одобрени за прилагане при COVID-19. Сега хора, които обаче не са наясно, каквито има вероятно не малко, с своят, така да се каже, алергиен статус, могат ли да предприемат някаква предварителна подготовка, която би могла да се препоръча? Сега чува се, че лекари препоръчват взимането на антихистаминови препарати 24 до 48 часа преди вакцинацията. Принципно, препоръката за антихистаминови препарати преди вакцинация така не е залегнала в общите препоръки до сега, предвид факта, че антихистаминовия препарат би могъл да, така, да замъгли леко една картина на поява на евентуална реакция с кожни изяви, да кажем, с отоци и обриви, да забави, така, да мимикрира една тежка алергична реакция. Въпреки това, по преценка, би могъл алерголога да предпише антихистаминова подготовка и го правим. А други варианти за подготовка? Това е основният вариант, който използваме за подготовка. Другия вариант е наблюдение на пациента 15 минути на всички пациенти, които се вакцинират и 30 минути на тези, при които има в миналото някакви по-тежки реакции към ваксини или инжекционни медикаменти, при които риска е по-голям. Възможно ли е ваксина да отключи нова
алергия, която до момента един човек не е проявявал и не е била характерна за него. Да, възможно е, в зависимост от съдържанието на ваксината и появата така на евентуална анафилактична реакция, тежка системна реакция от помощните вещества, но за реакция в дългосрочен план, за алергия, която да се получи в дългосрочен план, не мисля. Трябва ли и ако да, какви храни пък да се избягват след вакциниране? Чуваме, че много хора са съветвани да не ядат, например, едно денонощие след ваксина яйца. Чуваме го, но не мисля, че това почива на някакви сериозни научни доказателства. Принцип на яйцата са една от храните, така наречените алергизиращи храни, особено в детска възраст. Но преди ваксина не мисля, че това има смисъл да се прави. Сега идва пролетта, който е поредният сезон на алергиите от цъфтежи, от какво ли още, от какви ли още не полени, така най-общо казано. Това нещо пречи ли на ваксините? Хората, които, например, в момента са с обострена реакция към нещо, трябва или не трябва да се вакцинират? Трябва ли да изчакат да премине състоянието им и тогава да предприемат мерки за вакциниране? Да, така е, на прага на поленовия сезон сме и наистина всеки момент ще цъфнат бразите, особено с затоплянето на времето. Март и април е техния пик. Принципно, пациенти, които са с известни алергии поленови до сега и знаят в кои месеци на пролетта обострят състоянието си, те така много добре познават и симптомите си. Те могат да започнат подготовка малко преди началото на поленовия сезон с промивки на носа, промивки на очите, антихистаминови препарати или назален кортикостероид, примерно. Така че да предотвратят по-тежките изяви на сенна хрема или алергичен конюнктивит. Не би следвало да се въздържат от така вакцинация. Може би така, да не е в най-активното време на оплаквания, да са потиснати оплакванията, да, тогава могат да се вакцинират. Сега тук един изненадващ зрителски въпрос получихме. Госпожа Анелия Атанасова пита. Вакцинирах се с AstraZeneca. От 10 години си слагам ботокс и филър. Има ли взаимодействие, да продължа ли с разкрасяването или да отложа тази година? Извинете. Информация за връзка между тези разкрасителни процедури, поставянето на филъри и ваксините има досега публикувани само за ваксината на Модерна. А за AstraZeneca не съм чела такава информация и не мисля, че госпожата би могла да преустанови разкрасителните. Не мисля, да, че има място за притеснение. Сега симптоми на кои пролетни алергии обаче са сходни пък с тези на COVID? Има ли опасност да се получи ситуация същата като през есента, когато много близки симптоми и е необходимо лекарите много бързо да преценят дали става въпрос за вирусна инфекция или за алергична проява? Да, абсолютно сте прав, че част от симптомите бих могли да се припокрият и това е ринитната симптоматика, която е водеща и при COVID, макар че запушването на носа така може да присъства, загубата на обоняние не е толкова характерно за пролетните алергии. Друг характерен симптом за пролетните алергии е сърбежа в носа и в очите, което също не е особено характерно за COVID-19 вирусна инфекция. Биха могли наистина така да първия момент пациентите да се поколебаят дали става дума за една започваща инфекция от COVID или тяхната пролетна алергия. Но с помощта на алерголог биха могли да се ориентират бързо. Самия пациент обаче за какво трябва да внимава, за да е максимално сигурен в ориентацията и да не допусне грешката да смята, че е алергия, а в същото време да пропусне началото и така фазата, в която състоянието по-лесно и по-бързо се овладява. Така е, естествено, при появили се оплаквания за първи път в поленов сезон, т.е. пациента, ако не знае, че има поленова алергия до сега, е добре да си направи тест. Ако това е обичайна проява в определен месец, да, би могъл и отново да направи тест, за да е абсолютно сигурен.
А имате ли пациенти, които са отключили ареги, като след прекаран на COVID, като така да речем постинфекциозна реакция? Седмица, две, три, след като са се излекували, след като всичко е добре, изведнъж хоп, нещо да, цъфва. Да, наблюдавахме пациенти, особено през след втората вълна, ноември-декември, с поява на уртикариални обриви и отоци, които се появяват в известен смисъл малко след приключване на COVID, на инфекцията с COVID. Обикновено 7-10 дни след преболедуване. При хора, при които за първи път се появява такъв симптом, те никога в живота си не са имали уртикария. Обикновено една вирусна инфекция, каквато е COVID-19, може да се изяви може да се появи уртикария при такава инфекция. Тук малко, като че ли малко по-често го наблюдавахме. Даже имахме пациент, който хоспитализирахме в клиниката с водещи оплаквания, точно такива, точно обривен синдром, при няколко негативни теста и всъщност при нас се постави диагнозата COVID с водещи прояви от страна на така, кожата и лигавиците. Тоест, обривите и този вид състояние по никакъв начин не трябва да се подценяват. И човек да не си мисли, че като се намажа с някакво кремче, то ще мине. Да, абсолютно. Не винаги. Добре, благодаря ви много за тези ценни към зрителите съвети. Сдружението на общо практикуващите лекари настоява за ново разпределение на количествата ваксини между личните лекари и имунизационните пунктове. Те подготвят писмо с препоръки до Министерството на здравеопазването. Как според тях трябва да се направи разпределението? Сега ще научим от Нели Ангелова, която е в Крумово, в кабинет на общопрактикуващ лекар. Добро утро, Нели. Добро утро и от Пловдивското село Крумово. Ние се намираме в кабинета на доктор Вълканова, която днес за първи път ще получи дози от ваксина. Тя ще получи 10 дози, а при нея са се записали 250 души. В момента има и пациент. Здравейте! Вие от тези 250 души, които ще се вакцинират ли са? Все още не съм в тези 250 души, но ще се вакцинирам малко по-късно, може би. Много ви благодаря. Да, вие сте от хората, които все още размишляват. Здравейте, доктор Вълканова. Ще ви помоля да се изправите. 250 души са заявили желание да се вакцинират. Ще получите днес 10 дози. Ще получи един флакон. За съжаление, проблема с вакцинациите се оказва все по-сериозен, защото ние сме общо 4000, приблизително 4300 джипита. И за момента много малка част от нас са получили какъвто и да е брой. При 4300 джипито, което правят около 75%, нали, спрямо 400 имунизационни центрове, т.е. 75% сме джипите, 25% са имунизационните центрове. Оказва се, че вакцинацията предимно се раздаде на имунизационните центрове, което няма лошо, но ние направихме едни списъци и редно беше да първо да вакцинираме рисковите групи, т.е. четвърта група. А в имунизационните центрове, за съжаление, посещават предимно млади хора, предимно хора, които нямат такъв голям риск, т.е. те могат да се придвижат от селото до имунизационния център. Списъците, които ги направихме, станаха почти безсмислени, защото аз днес като получа един флакон, кого по-напред да вакцинирам? Нали? Как да подбират тези 10 човека? Нали? Разбирате ли, че в едно населено место, което е от... Нали, веднага ще се разчуе, че съм вакцинирал 10 човека, и това създава конфликт. Точно след половин час ще се сипят поне още 30-40 човека, на които трябва да обясна защо не съм извикала тях, а съм извикала първите 10 човека. Още повече има и друг проблем, който възниква, че ние личните лекари първо преглеждаме, познаваме си пациентите, кой с какъв риск е, кой има преди това проявена дадена алергична реакция или примерно има преди това изкарани дадени заболявания, ние си ги проследяваме. Може да уведомим за поствакцинални реакции, докато това в имунизационните центрове няма как да се случи. Там пациентът отива, вакцинира се и си тръгва. Отчетността там на поствакцинални реакции или на нежелани реакции не може да стане така, както при нас. Доктор Вълканова, какво точно ще пише в писмото до Министерството на здравеопазването?
Ами точно това ще изискваме, да има по-добра разпределяемост на ваксините. Тоест, при условие, че ние сме 75% от възможността да вакцинираме спрямо 25% от имунизационните центрове, ваксините да се разпределят предимно по личните лекари. Защото ние сме направили списъци и сме информирали пациентите, ще ги вакцинираме. Тоест, аз за първи път днес ще получа един флакон. Кога ще вакцинирам останалите хора? 240 човека. Вие лично как подбрахте кои пациенти днес приоритетно да са от първите? Избрахте ли ги? Те първо трябва да получи ваксината, защото няколко пъти ходим и ни дават ваксината. И че аз все още не смея да прозвъня на пациентите си. Искам да съм сигурен, че флакона е в мен, след което вече ще видя как ще правя подбора. Трудно е. И вероятно, знаете ли кога ще е следващата така пратка специално за личните лекари? Ами, за съжаление, никой нищо не знае. Още повече, че пред пациенти възниква проблема. Ние първо ги прозвънихме, после почнаха, аз искам тази ваксина, не искам тази. Значи днес, като получа ваксината, нали, тя ще най-вероятно AstraZeneca, аз трябва, прозвънявайки, да уведома пациента, че е такава. Те трябва да се съгласят, че искат точно тази ваксина, да извикам 10 човека и така. Непрекъснати телефонни разговори. Кабинетите са ни толкова натоварени и тези разговори с обясненията какво ще вакцинираме, кога да дойдат и трудна работа. Каква друга препоръка имате към властите по отношение на разпределението на ваксините? Ами аз, препоръката ни е при условие, че сме заявили определената бройка, ние трябваше да получим тази ваксина. Просто не може 4300 джипита да получим в София от 900 джипита, 200 са получили ваксина. Просто не е редно по този начин да се подхожда, защото ние наистина сме много натоварени в кабинети. Това непрекъснато прозваняване е много натоварващо. Ето един флакон днес. Кога ще получи следващи? Ние не можем за един флакон аз всеки ден да притичвам до Рези и да взимам по един флакон, по един флакон. Има хора в още по-отдалечени населени места. Тук смятахте ли да се възползвате от тази възможност за мобилни кабинети? Тук няма как да стане мобилен кабинет. Ние ще си ги вакцинираме пациентите. Това не е проблем. Ние си имаме достатъчно възможност. Нали, в моя център има възможност да се организираме и с работно време, всичко да си ги вакцинираме. Не е необходимо да имат тук специално такъв мобилен кабинет. В момента писмото с препоръките все още се изготвя. Кога то ще бъде готово и ще бъде представено на вниманието на Министерството? Мисля, че днеска вече ще бъде връчено. Днеска вече вече е оформено. Готово е писмото. Днеска ще се връчи на министъра. Колко лични лекари заставате зад тези препоръки? Най-вероятно 99%. Просто единични колеги има, които не желаят поставянето на ваксина, но това няма нищо общо с останалото ни съсловие. Казахте, те първа днес ще прозвънявате пациенти. Кога се очаква вакцинацията при вас в този кабинет? Ами, днеска трябва да я получа, ако въобще ми я дадат. Един флакон трябва да получа по данни на Рези вчера прозвъняването. Ако го получа, още на следващия ден започваме. Добре, благодаря ви за тази информация. Разбрахте, подготви се писмо с препоръки на личните лекари към Министерството на здравеопазването и чухте какви са те. Нели, имам един въпрос първо. От Крумово до Резеито, колко километра пътува твоята събеседничка, за да вземе ваксина, която всъщност не са й дали флакон? Да, имаме въпрос от водещият Иво Никодимов, който се интересува разстоянието от Пловдив до Крумово, колко пъти сте го изминали, какво е то, за да отидете до службите и да не ви дадат ваксина. И разстоянието при нас е около 20 км, до тук сме ходили поне 7-8 пъти. Но има населени места, които са много по-голямо разстояние от нашето. Примерно колегите от Асеноград, от селата след Асеноград, примерно са на много по-голямо разстояние. Може да отидеш да се редиш на опашка. Оказа се, примерно, преди предходното ми ходене, отидахме на опашка, чакахме и се оказа, че ваксината ги взимат. Примерно огромен процент за имунизационните центрови, за никой от личните лекари не остана ваксина. Казахме, няма за вас. И всичко това за сметка... И всичко това за сметка на лекарите ли е, на общопрактикуващите лекари е това пътуване? 20 км напред-назад, 40 км, това е разход на... за пътуване, вероятно не малък. Да, сега ще поставя въпроса. Ти разбра, че всъщност 20 км са от Крумово до Пловдив, но има и по-отдалечени места.
Колегата се интересува дали разходите по пътуването са за ваша сметка. Всичко е за наша сметка, винаги е било за наша сметка, както и дезинфектантите, които сме купували, както примерно аз и най-вероятно голяма част от колегите сменихме оборудването, т.е. бюрата, вънка, кушетките да са седалките засядани, да са от метал, на предишните ми бяха от кожа, за да могат да са лесно започиствани. Купихме си апарати за дезинфекция, т.е. и бактерицидни лампи, и УВ лампи, всички дезинфектанти, маски за сестри, всичко си е за наша сметка. Добре, благодаря ви. Иво, ако нямаш други въпроси към нашата събеседничка. Не, имам кратък коментар, че очевидно би трябвало организацията да бъде такава, че да спестява излишните лекари на излишните разходи на личните лекари, защото те вярно получават по 10 лева на вакциниран пациент, но тези разходи не би следвало да отиват, за да се разхождат напред-назад от кабинета до РЗИ и обратно, и то на празно. Така че има какво да се желая от регионалните здравни инспекции, за да подобрят организацията, чрез която ще предоставят въпросните вакцини на личните лекари. Кратко прекъсване за реклама сега, а веднага след това ще говорим и за проблемите на туроператорите, които трябва да започнат да връщат на своите клиенти предплатени суми по нереализирани пътувания. Туроператорите трябва да започнат да връщат предплатени суми по нереализирани през изминалата пролет организирани почивки. Първите плащания към клиенти трябва да започнат на 13 март. България е една от малкото, ако не единствената страна, която не създаде препоръчения от Европейската комисия гаранционен фонд, който да поеме именно тези плащания. По тази причина и фирмите от бранша днес излизат на протест и искат спешна среща с премиера Бойко Борисов. Добро утро, казвам на Димитър Балтов от Националното обединение Бъдеще за туризма. Добре дошъл. Защо не успяхте да създадете така наречения гаранционен фонд? Къде се спънахте по пътя? Добро утро на вас и на всички зрители. Гаранционният фонд е едно начинание, за което се говори вече от 2017 година. Но така или иначе, тогава, когато за първи път започна да се говори за него, той материализира поради една или друга причина. Каква е причината? Това е важното. Дали властите не бяха достатъчно решителни? Дали се подадоха на нежелание от страна на част от туроператорите да не участват в такъв гаранционен фонд? Защото имаше съпротива тогава в част от бранша. Интерес на истината. Не се разбираше необходимостта от такъв фонд. Трябва да си го признаем. Необходимостта от такъв фонд за хора, които са професионалисти и са част от този бранш, тя е очевидна. Тогава наистина не беше постигнат консенсус за създаването на такъв фонд, като до някъде причините бяха по средата. Както нямаше ясна заявка от управляващите по това време. Т.е. нямаше ясна концепция, която да бъде представена пред бранш. И поради тази причина се стигна до осъществяването на тези застраховки туроператорска отговорност, които в момента съществуват, които към момента тогавашния те вършиха работата си. Но в момента, от 2017 до 2019 година, не казвам до 2021, защото оборотите през двете години, последните не са растялите, напротив, те са смалявали. Но все пак през тези години от 2017 до 2019 оборотите чувствително са нараснали. Тавана на застраховка туроператорска отговорност е 1 400 000 лева. Тоест това е де-факто тавана, до който гарантира застраховката внесените от клиентите суми. А в момента има туроператори на българския пазар с доста по-големи обороти. С обороти по 20, по 30 милиона, дори и по 50 милиона. Тоест тази застраховка с таван 1 400 000 лева може да обезпечи искове на стойност 1 400 000 лева. Това е тавана на нейната отговорност. Другия сериозен проблем с нея е, че тя няма да покрие раздаваните ваучери от туроператорите за неосъществени пътувания през цялата 2020 година на практика. И сега какво решение виждате на проблема? Защото в общи линии се създава така представата, че тръгвате да търсите решение тогава, когато ножа опрял до кокала. Ами така е. А може би е забил в средата на кокала. Да,
Наистина е такава ситуацията. Това е така. Не се използва времето от началото на кризата през март месец, от когато ние от Обединение бъдеще на туризма и целият бранш повтаря като развален грамофон какво ще се случи. Сценарият, който се стигна до момента, беше описан от нас още в средата на март месец, с това как фирмите ще изпаднат в една тотална ликвидна криза, как повсеместно няма да има работа в продължение на месеци, как тези фирми няма как да набавят по закона за туризма. Ние трябва в рамките на 14 дни да възстановим парите на клиентите, ако пътуването не е осъществено. Без значение дали то не е осъществено по наша вина или от някаква независеща от нас сила, както е в случая. Няма, смея да твърда, компания в световен мащаб дори, туроператор, която да може за 14 дни да набави изведнъж 100% от ликвидността си. И какво да може да предложите на клиентите като компенсация? Ами това, което се правеше, беше, че се предлагаха на клиентите ваучери на стоеността на предплатените от тях пари, с които да пътуват, когато ситуацията го позволява. Като това, което в момента искаме да стане, затова започнахме да говорим за гаранционния фонд, защото ние го виждахме като един вариант за решаване на ситуацията. От една страна, клиентите ще бъдат спокойни, че фонда ще гарантира за тези пари. От друга страна, туроператорите ще знаят, че тези пари са обезпечени и ще могат да мислят за оцеляване, защото ние в момента не можем да мислим за оцеляване. Ние в момента мислим за това как да възстановим парите на клиентите. И какво ще предложите, например, ако предполагаме, че имате среща с премиера или с вице-премиера, който е министър на туризма, какво предлагате да се направи? Ами ние вчера всъщност се състоя една среща с Министерство на финансите, Министерство на туризма и асоциациите на български туроператори и турагенти, която беше на ниво само че заместник министри. Там нали, изкристализира това, че всъщност за фонд в момента трудно може да се говори, защото знаете, идват трябва избори. Трябва време, за да се създаде. Така, точно не, така. Най-малкото трябва време. Това е и сложна конструкция, която най-вероятно би включвала промяната на няколко закона, за да може тя да започне да съществува и то да съществува както трябва. Така че в момента се върви по-скоро към вариант за някаква форма на държавна помощ, с която да е абсолютно целева за това да се възстановяват парите на клиентите. Но нямаме никаква гаранция. Нямаме никаква гаранция и нямаме никакво време. Защото за това се говори още от вече 6 месеца за такава помощ. Беше ни обещано, че такава помощ ще стартира в края на миналата година, някъде октомври-ноември. Всъщност все още такава няма. Имат туроператорите една държавна помощ от 10 милиона лева, като Министерство на туризма по настояване на Министерство на икономиката направи една анкета, публикува една анкета на сайта си, за да попита туроператорите колко пари дължите на клиентите. Не само това, но това беше един основния въпрос, за да се разберат колко пари всъщност трябва, колко пари има в туроператорите. Резултатът от тази анкета беше, след анализа на Министерство на туризма, беше 133 милиона лева. Няколко месеца след като се направи тази анкета, се отпуснаха 10 милиона от тези 133, които са крайно достатъчни. И в момента имаме една стартирала процедура за 51 милиона лева, която се базира на 4% от оборотите на туроператорите за 2019 година, която вече е целева за изплащане на тези въпросни суми, внесени от клиенти. Първата помощ от 10 милиона лева, тя е по европейска програма, тя не може да се разходва за възстановяване на внесени депозити. Тя е за така наречено оборотни средства, т.е. за да продължават да работят фирмите. Тази програма от 51 милиона все още не са изплатени никакви пари по нея. Вчера Министерството на туризма публикува, че първите 68 кандидати са одобрени, а като става въпрос за общо са подали 579 фирми до момента са подали молби за да стане част от тази програма. Като процедурата продължава от 31 май. Тези 4%, тези 51 милиона лева няма да стигнат да бъдат
Да, да бъдат върнати парите на всички клиенти. Това е истината. Истината е също така, че картинката не е еднаква при всички туроператори. При някои туроператори има да се възстановяват още пари, при други няма да се възстановяват. Това е така, тъй като нашия бизнес е много разнороден. Поради тази причина се създава едно много силно напрежение в бранша в момента. Но истината е, че много хора ще останат без техните интереси да бъдат клиенти, говоря, да бъдат уважени, ако не се стигне до още едно подпомагане за туроператорите, които остават да върнат пари. Съвсем кратко на финал обаче. Колко сериозен е риска да станем свидетели на поредица от фалити в бранша? Оценете го от 1 до 10. Ами, трудно ми е да поставя такъв... Истината е, че стига да се постигне ясен политически ангажимент от страна на администрацията за решаване кризата на проблема. Кризата може да бъде решена. Моля? Кризата може да бъде решена. Кризата може да бъде решена, но с създаване на сигурност на клиентите. Благодаря ви много за този разговор. Добре. Европейската комисия ще представи до края на март законодателно предложение за създаването на вакцинационни сертификати, които ще се наричат дигитални зелени паспорти. Това съобщи председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Паспортите ще съдържат информация дали дадено лице е вакцинирано, ако все още не е вакцинирано, какви са резултатите от PCR теста или информация за това, че се възстановява след COVID-инфекция. Дигиталните зелени паспорти ще съдържат информация дали дадено лице е било вакцинирано, ако не е, дали има направен тест или пък се възстановява от COVID-19 и има антитела. Тази стандартизирана база данни ще бъде достъпна от всички страни на Европейския съюз. Еврокомисията ще представи законодателната рамка за използването на паспортите на 17 март. Ако искаме COVID-сертификатите или дигиталните зелени паспорти да влязат в сила до лятото, държавите членки трябва да побързат с подготовката и въвеждането им. Държавите вече се разбраха за данните, които те ще съдържат, а Европейската комисия е готова да координира работата по сигурността на тези паспорти и свързването на националните здравни системи. Еврокомисията ще направи законодателно предложение за тези дигитални зелени паспорти, което може да се очаква до края на март. Целта е да гарантираме сигурно свободно движение в Европейския съюз. Брюксел ще помага на държавите членки в техническата подготовка за въвеждането на паспортите и в гарантирането на сигурността на данните. Трябва да се гарантира, че автентичността на тези сертификати или паспорти може да бъде проверявана навсякъде в Европейския съюз, че те взаимно се признават от страните. Целта е сертификата да е дигитален, но може да се издава и на хартия. Решението за това дали тези зелени паспорти да бъдат задължителни при пътуване или при посещение на кина, ресторанти и други обществени места, ще се взима автономно от всяка една държава. Явно, че Европа ще въведе имунизационните паспорти, а част от държавите пък не крият намеренията си вакцинираните да имат улеснен достъп до територията им. Ще се превърнат ли ваксините в новите визии? Как ще се гарантира свободното пътуване на хората? Така казвам сега добро утро на адвокат Мария Шаркова. Тя се занимава с проблемите на така нареченото медицинско право. Адвокат Шаркова, наистина какъв е рискът тези имунизационни паспорти да поставят в неравнопоставено положение вакцинирани и невакцинирани? Това няма ли да се превърне в някаква нова форма на дискриминация? Добро утро! Риск би имало, ако чрез тези имунизационни сертификати или паспорти се въведат забрани или строги ограничения за пътуване или достъп до различни места, както и вие казахте, за невакцинираните. Защото от една страна все още няма достатъчно ваксини, които да покрият всички желаещи. От друга страна, винаги има една група хора, които не могат да си поставят ваксини, защото имат противопоказания. А сред тях към този момент попадат и децата до 18 годишна възраст. Не това обаче е намерението на Европейската комисия. От съобщенията и данните, с които се запознах, всъщност намерението не е да се създадат допълнителни рестрикции или забрани за невакцинираните,
мерките за пътуване да останат между държавите, да останат същите, каквито са и към този момент, но спрямо вакцинираните, за които вече и за преболедувалите, за които има данни, че не представляват опасност за общественото здраве, съответно за здравето на всеки един от нас, да има облекчени условия за пътуване, именно поради тази причина. И аз тук бих искала да вметна нещо много важно. Тъй като вакцинираните са в голяма степен предпазени при някои ваксини, включително на 100% от тежко преболедуване и смърт, и има вече достатъчно данни, че не заразяват другите или риска изключително малък, би било дискриминация спрямо тях, от тях да се изисква да бъдат карантинирани или да представят PCR-тест от при преминаване на една граница, тоест, да речем. Тоест, да и това е причината ли Европейската комисия да разсъждава. Да ви разбирам ли, че в общи линии ще бъдем поставени пред алтернативата да се вакцинираме или пък на граничен контрол или преди пътуване да си правиме PCR-тест, колкото пъти ни се наложи да пътуваме, толкова пъти. Това ли ще бъде избора за нас хората? Всъщност и към момента няма държава или почти няма държава, която да не е наложила някакви изисквания за преминаване през границите. Било представяне на PCR-тест, в някои дори се изисква и карантиниране за определен период от време. Така че към момента всички се подчиняват на тези правила и на тези ограничения. Разликата ще бъде, че вакцинираните и преболедувалите няма да представят PCR-тест, няма да бъдат поставени под карантина и разбира се, всеки невакциниран може да прецени дали да се подчинява на общите правила или би искал да влезе в тези изключения и да се възползва от безплатните ваксини, които се предоставят от всяка една държава на гражданите. Сега това обаче са въпроси, които регулират и решават държавите. Наред са тук вече търговските дружества, например каквито са авиокомпаниите. Ако една авиокомпания въведе ограничение за превозване на хора и откаже да качва на борда си, на борда на самолетите си невакцинирани, това вече ще бъде ли дискриминация според вас? Според мен, да, обясних ви поради какви причини, защото в крайна сметка трябва да има ясни алтернативи за хората, които не могат да се вакцинират. Било то защото искат, но няма достатъчно ваксини налични, било то защото имат някакви противопоказания или защото просто са деца. Представете си, например, едно семейство, в което всички са вакцинирани без децата поради причина, че към момента няма такава ваксина. Какво ще прави това семейство, в крайна сметка, ако реши да пътува с авиокомпания, която е заложила такива ултимативни забрани? Струва ми се, че това не е пропорционално и действително ще третира по различен начин вакцинирани и невакцинирани. Още повече в контекста на обстоятелството, че ваксините са препоръчителни, те не са задължителни. Т.е. не би следвало да има подобни санкционни последици. В крайна сметка, обаче, тези компании са частни такива, така че ще е необходимо да се запознаем с техните общи условия, за да преценим категорично дали се касае за дискриминация. Ще имаме ли възможност обаче, ако се касае за дискриминация, да завеждаме срещу тях индивидуални дела заради това, че са ни отказали продажбата на билет, защото не сме вакцинирани и съответно ние сме пропуснали да пътуваме? Разбира се. Имат ли възможност и работодатели да поставят подобни Разбира условия? Разбира се, има такава възможност. Има ли възможност и работодатели да поставят такива условия към работниците си, т.е. някой да бъде освободен от работа заради това, че не желае да се вакцинира? По-скоро не. Такива въпроси вече се дискутират в Англия, например, особено по отношение на хора, които работят в домове за възрастни хора, в болници и където обслужват уязвими групи, хора, които имат противопоказания за вакциниране по една или друга причина.
В България към момента това не би могло да се случи, защото не може да се промени едностранно трудовия договор между работодател и служител. Не би могло и такова условие да се поставя за наемане от работа, за наемане на работа. Необходимо е, ако се прецени, че по отношение на някои длъжности следва да се предостави доказателство за вакциниране, да се промени законодателството. В противен случай подобно изискване би било незаконосъобразно. До толкова, доколкото в Великобритания, например, станахме свидетели, че се обсъжда, например, стадионите да бъдат отворени, но само за вакцинирани. Може ли по отношение на такъв тип масови мероприятия, като концерти, спортни прояви и така нататък, публиката да има изискване, публиката да бъде само вакцинирана или такава, която е с преминал вече COVID, т.е. имат протективни антитела и изграден естествен имунитет? Напълно е възможно, защото ограничителните мерки, включително тези за посещаване на различни мероприятия, ресторанти, кина, религиозни храмове, са свързани именно с налагане на противоепидемични мерки, ограничаване на разпространението на заразата. Ако има достатъчно научни данни, че вакцинираните са напълно безопасни, посещавайки такива мероприятия или преболедувалите за определен период от време, то тогава няма пречка по отношение на тях тези мерки да бъдат премахнати, именно защото е ненужно да се ограничават хора, които не са опасни за останалите и които не могат да разпространяват заболяването. Така че това също е мислима хипотеза и вероятно в някои държави ще бъде въведена такава възможност. Много ви благодаря за изключително ценното мнение, което дадохте. Сега към кабинетът за вакцинации в столичната университетска болница Свети Иван Рилски, който възобновява своята дейност. При какви условия и с какви ваксини ще имунизират там? Има ли вече опашка? Сега ще разберем от Стела Илиева. Добро утро, Стела. Ранобудните хора, заедно с ранобудната Стела, виждаме, сте вече на място. Добро утро от болница Свети Иван Рилски. Както можете да видите, зад мен има доста голяма опашка. Преди броени минути бяха раздадени на хората да попълват заявление за вакциниране. Зеления коридор отваря от 8 часа сутринта и работи до изчерпване на количествата. С приоритет са хората от 3-та и 4-та фаза, но кабинетът остава отворен и за хора извън приоритетните групи. Освен тук продължава и вакцинирането в Александровска болница. Вчера болница в Пирогопи обяви, че прекратява вакцинирането до пристигането на нови дози. Там ще се имунизират само членове на секционните избирателни комисии, всички, на които трябва да се постави втора доза от ваксината. Вчера там бяха вакцинирани 550 души с ваксината на AstraZeneca. След 10 часа пък мобилен екип на болница Света Анна ще вакцинира жителите на село Габер. А временно се спират зелените коридори в Военно-медицинска академия поради недостиг на ваксините от AstraZeneca. Вчера у нас пристигнаха над 21 000 дози от препарата на Pfizer и BioNTech, които вече са разпределени към регионалните здравни инспекции. Това е от тук. Ние ще продължим да следим как протича вакцинирането. Много ти благодаря, Стела. Зрителите могат от нашия сайт bntnews.bg да се ориентират къде има отворени зелени коридори. А сега новините в 8 с Юлия Наева. Веднага след това в студиото влиза вицепремиерът по правосъдна реформа и министър на външните работи Екатерина Захариева. Вие сте с Денят започва. Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. Европа търси верният общ отговор срещу пандемията. През последната година външните министри започнаха да говорят като колегите си от здравния сектор за ваксини, тестове и противоепидемични мерки. Директните срещи бяха заменени с виртуални. На този фон страната ни не одобри преговорната рамка с Република Северна Македония и настоя пред Скопие договорът за добросъседство да се изпълнява. Добро утро на Екатерина Захариева, вице-премьер по правосъдната реформа и министър на външните работи. Добре дошла. Добро утро и честита баба Марта. Честита баба Марта, да сте здрави. Да започнем обаче от така политическата новина.
Отново водите листата в родния Пазарджик, но виждаме и доста нови имена в листите на ГЕРБ за тези избори. Защо така? Първо, благодарна съм, че отново ми беше гласувано доверие. Съм водача в моя роден град. Разбира се, че има нови лица. Това е нормално. В крайна сметка, нормално е да търсиме и нови хора, нова експертиза, но пък има и много познати лица. Така че, мисля, че листите са с добър баланс между познати лица, между лица с много опит, и министри, и областните координатори, и народни представители, и разбира се, да търсиме и нови лица. Имаме лица и от гражданската квота, листа в Пазарджик е доста балансирана. Това е една от така доста големите области по територия. Имаме 12 общини, т.е. търсили сме и регионалния баланс, да има представител на общините в листата. Имаме сравнително добър баланс и между мъже и жени, 8 са жените, са дамите, 10 са мъжете. Имаме юристи, имаме икономисти, имаме спортисти, имаме инженери, така че имаме предприемачи, имаме наистина, имаме трима учители, трима специалисти по образование. Обаче с тези нови лица, какви нови политики имате амбицията да предложите в един евентуален следващ мандат? Ако, разбира се, спечелите доверието на хората. Разбира се, ако спечелим доверието на хората, ние точно за това ще се борим, както всяка политическа сила. Вижте, доказахме, че така ние си правиме, разбира се, периодичен преглед на не само на предизборната ни програма, но и на управленската ни програма, защото ние се имаме управленска програма с нашите коалиционни партньори, но има и предизборна такава, всяка от нашите партии. И наистина много голяма част, близо до 100% от това, което сме обещавали, защото много се обещава преди избори, но това показва, че ние сме обещавали реалистични неща. Неща, които знаем, че може да изпълним в този мандат. При отчетите се вижда не само, че сме изпълнили някои от нещата, сме преизпълнили. Знаете, че топ приоритета на приоритетите беше образованието. Виждате резултатите в образованието и оценките на обществото за това, което направихме в образованието. Имахме много ясни така показатели, измерими, какво искаме да постигнем в икономиката. Те са преизпълнени по отношение на брутния вътрешен продукт, по отношение на увеличението на средната работна заплата, по отношението на пенсиите. Така че ще да имаме, че това, няма как, искате няма да как да нямаме. Да надграждате. Разбира се, ние сме все пак трети мандат. Да надграждаме, да се подобряваме там, където имаме още какво да подобрим и да надградим. Няма как да не бъде основна тема в следващите 4 години. Здравеопазването и икономическото възстановяване. Ние сме в поредна криза. Ние сме управлявали всъщност в 3 кризи. И показваме, че можем да се справяме перфектно в кризи. Не само да ги да ги овладяваме, но да надграждаме на тях. Т.е. да излизаме по-силни от кризите. Първата беше финансово-економическата 2008-2009. Знаете, когато ние започнахме тогава, си мислихме, че няма по-тежко от това да видим в економическата криза, след което имаше мигрантската криза. Сега имаме пандемия, която влече след себе си последици във всяка една сфера на нашия живот. С много тежки последици за икономиката, освен за здравето. Да минем обаче на полето на дипломацията. Всъщност пандемията, за която вие последно говорите, по какъв начин промени воденето на дипломация? Но по всякакъв. Промени всичко в нашия живот. Това е нормално да бъде в дипломацията. По всякакъв начин, много по-рядко се виждаме, когато се виждаме или по телефон, или през екраните, но пък високите технологии ни позволяват да си вършим работата. Представете си това да липсваше. Така че, както и вие казахте в анонса, не само външните министри, но голяма част от министрите, премиерите основно с това се занимават, разбира се, с пандемията и с начините за преодоляване. Първите в началото на кризата беше как да стабилизираме нещата, как да се снабдим с най-необходимото. Спомняте си тогава какво беше най-елементарни маски, които бяхме свикнали буквално за стотинки да купуваме, или препарати за дезинфекция, или начините за лекуване или лекарства. Колко беше трудно. В момента, слава Богу, вече се вакцинираме.
Слава Богу, вече има много ясен протокол за лечение с различни препарати. Слава Богу, европейските лидери, Европейския съюз успя да се разбере и за бюджета, и за ясния план за възстановяване. България беше една от първите страни, която предостави план за възстановяване за оценка на Европейската комисия. Така че много-много вода изтече от тогава и със сигурност сме доста по-добре подготвени и вече говорим за възстановяване. И вече света говори за българския модел за управление на кризата. Сега, обаче станахте ли в срещите си по-резултатни? Защото ако преди говорихте за неща, които могат да се решат и утре, и в други ден, когато се постигне съгласие, сега вече проблемите са така чукат на вратата, че нямате много време да мислите. Мисля, че да. Мисля, че въпреки първоначалното, така да се каже, паника навсякъде, много бързо успяхме всички заедно, защото тази криза показа пореден път, че няма държава в света. Най-голямата, най-богатата, най-силната, с най-силната икономика, която да може да преодолее тази пандемия сама. Показахме, че можем наистина много бързо да взимаме мерки и да, така да се каже, да се учим движение, защото никой не беше подготвен, никой не знаеше в началото как да реагира. Фактът, това, което пак ще кажа, че света вече говори за българския модел. Тоест баланса, който българското правителство намира между това да има мерки, да опазва живота на хората, но в същото време да съхранява работните места и икономиката. Така че хората да приемат тези мерки. Защото вижте, има поредица от държави. Аз всъщност ние сме един от министрите, които, малкото министри, които се виждаме на живо, външните министри. Имахме около 3 месеца заседания онлайн. Видяхме, че те не са резултатни във външната политика. Това е истината. Трудно се говори за чувствителни неща през екрана. Затова се събираме всеки месец в Брюксел при всичките мерки, разбира се. Това, което много от колегите ми споделят, е, че въпреки много тежките мерки в някои от държавите, буквално наистина забрана да излизане с SMS, забрана за пътуване между градовете, сега, например, растат бройките. Не ми се мисли какво е. Там не можеш да излезеш от ареала, в който си от тези заварила места. Някои държави промениха и от вчера има много, много затягане на мерките в част от държавите в Европейския съюз. Какво обаче можем да очакваме както от България, така и от Европейския съюз в идните месеци? Както като здравни, така и като икономически мерки, с които да се преодолее последиците от пандемията. След всяка криза, наистина, вече говорим за последици от пандемията. Ако се научим от грешките си, може да излезем по-силни. Всъщност, тя е възможност. Това не е клише и аз не се навярвам в това нещо. Ето, например, сега започна най-после Европейския съюз да говори за обща здравна политика или поне за общи политики в здравеопазването, дори и да не сме стигнали до обща политика по здравеопазването. По отношение на бюджета за възстановяване, на фонда за възстановяване. Всички държави, дори най-богати, разбраха, че сами няма как да излязат. Трябва да помогнат, да се помогнем всички, за да излеземе заедно от тази криза. Безпрецедентни възможности се откриват пред държавите. Много средства за това да модернизираме нашите икономики, да подпомогнем малките и средни предприятия, да дигитализираме. Тоест, четирите стълба на нашата програма за възстановяване. Така че това е една голяма възможност и тя показва, че ако наистина започне на време с това, което сме предложили, това ще доведе допълнителен ръст на нашата икономика на годишна база между 3,5 и 3,8%. Така че това е една възможност. Първо започна да говори Европейския съюз. Има общи реакции за здравеопазването. Започнахме да говорим за отворената стратегическа автономия, т.е. огледахме се всъщност колко сме зависими от държави извън Европейския съюз, колко нецелесообразно е това, особено в тежки ситуации. Така че това са и възможности и пред българската икономика. Първо, много, много пари, за да я модернизираме, за да направим дигитална, зелена, умна, иновативна. Много пари и възможности също да направим справедлива, т.е. за социално уязвимите групи. И също така възможности и за повече инвестиции в България. Т.е. започват компаниите да се оглеждат за това да преместят някои от предприятията си на територията на Европейския съюз. Сега казвате, че в момента се оглеждат в нашия модел за справяне с кризата, но ако се обърнем само 3 години назад, ще видим, че България така попадна под прожекторите по време на председателството, когато пое ръководната роля в Съюза. Сега, къде сме днес 3 години по-късно и ще има ли Европа на няколко скорости? Проблем, който тогава се обсъждаха и България ще остане ли на фокус? България, като първо председателство, мисля, че показа
че не само може да се справи сносно, ами може да се справи прекрасно. Защото не говоря само за организацията, аз съм убедена, никой не е имал съмнение в България, че ние сме добри домакини, че се справим прекрасно с организацията. Това, разбира се, беше оценено, това не е за подценяване, но говоря и за конкретните резултати, които постигнахме във всяка една от сферите. Във всичките сфери, които имаше, бяхме към края на мандата на комисията, си спомняте. Винаги към края на мандата на една комисия има най-трудните досиета остават накрая. Успяхме да постигнем съгласие по огромен брой от законодателството, така да се каже, на европейски досиетата, на така недостъпния на за българите език. Нека да го кажа по-човечно, на законодателството на Европейския съюз. Но най-важното, което оставихме като следа, което 3 години по-късно се забелязва, това е, че най-после върнахме темата за европейската перспектива на нашите директни съседи. Защото това е едно от най-важните за България. Ние имаме необходимост да живеем в наистина проспериращ регион. Ние не можем да си преместим държавата, да хванем и да я преместим нито нашите съседи. Важно е тези съседи, когато са готови да станат част от Европейския съюз. Сега ще помоля обаче колегите да покажат нашата анкета, която правим днес във Фейсбук. И тя е именно за това дали ще успеем заедно с съседите от Република Северна Македония да постигнем, така някакви решения на историческите и културните си разногласия. Доколкото разбирам, повечето от зрителите казват, че няма как това да се случи, че няма да стигнем 21 от общо 24, например, гласували. Че няма как. Казват, че няма да постигнем компромис. Може ли да погледнем малко и така в... Така, докато продължават да присвояват нашата история и самоопределили се като българи исторически личности, докато безпардонно изопачават очевидни абсолютни исторически факти, подкрепени от всепризнати исторически избори, докато продължава този ужасен език на омразата към България и българския народ, Република Северна Македония няма място в Европейския съюз и няма място за повече компромиси спрямо тях, казва Валентин Ведеров. Така това е в общи линии обобщава мненията по темата. Но така или иначе, вие вече казахте, че темата за евроинтеграцията на Западните Балкани я поставихме по време на председателството. И как се стигна до тази ситуация? Да не приемаме преговорната рамка с Република Северна Македония, хората да реагират по този начин и вие кога очаквате да има пробив? Ние сме много последователни в това, което искаме от Република Северна Македония, въпреки че някои хора се изненадаха там, че България абсолютно последователно и предвидимо не успя и каза не на преговорната рамка, защото първо в самото решение, с което се съгласихме да започнат преговори и двете държави, Република Северна Македония и Албания, има много ясно условие за трайни резултати, устойчиви резултати, видими резултати по изпълнение на договор. Точно това е изречението на нашия на Преспа. Също така позицията на България беше одобрена от парламент още 2019 година, октомври месец. Това е проблема, наистина, забаване и в някои сфери липса на изпълнение на договор, който подписахме 2017 година. И който всъщност отпуши нещата, така да се каже. Беше и така даде смелост и да се подпише Преспа. Също така даде възможност да започнем все пак да имаме много активен политически диалог. Имаше раздвижване в първите 6-7 месеца в всички сфери, след което обаче, за съжаление, от началото на 2019 година, малкото след като станаха члени и съюзник в НАТО, започна едно трайно неизпълнение по не само по историчка работа на историческата комисия, която беше де-факто от последните дни, които предизвикаха и вашата реакция, и вчера президента събра шефовете на служби заради това, че хора с българско самосъзнание са подложени на... Да, четах за това. Реагираме за всеки случай, разбира се, и се радвам, че и колегите в Северна Македония започнаха и те да реагират. Защото в крайна сметка това са и техни граждани, те живеят там. Над 100 000 граждани Република Северна Македония имат двойно и българско гражданство на основата на произход. Т.е. те са доказали български произход. И когато тези граждани, които по-голяма част от тях живеят и там, биват така, заплашвани, дискриминирани,
В този случай малко по-различен, за който споменавате. Разбира се, ние веднага сме проучили нещата. Разбира се, веднага този човек се е свързал с нашето консулство, с нашето посолство. Посъветвали сме го да подаде жалба, защото той трябва да подаде жалба в полиция, за да могат и техните власти да реагират. Тук е малко, поне по нашето обяснение, аз веднага чух и с нашия посланик, разбира се, по това, което разбрах като информация. Казва се малко по-различен и не е заради произхода, но имаше такива сигнали, имаше изнасяне на лични данни на хора с българско самосъзнание или на хора с двойно гражданство, с българско гражданство също в социалните медии. Интересно ми, откъде се имат тези лични данни. Аз не знам, например, регистъра, кои са чужденците с двойно гражданство България. Как така са стигнали тези данни? Така или иначе да кажем, че от някъде са ги получили. Те веднага трябва да се реагира от техните власти. Това трябва да е автоматизъм. Аз не мога да си представя в центъра на някой... Недопустимо е 21 век, вижте. Да има дискриминация. Те се опитваха да обвиняват България, че тя отрича правото на самоопределяне на техните граждани. Не, с тези действия излиза, че те отричат. Вижте какво се случва там, когато всеки някой, който да било дръзне публично, дали е политик, дали е анализатор, дали е историк, няма значение, дали е журналист. И такива случаи имаше. Но журналисти, техни журналисти, които дръзнаха да дадат интервюта в наши медии, които дръзнаха да изкажат различно мнение, казаха, че трябва да се разберем с България, че трябва да вървим напред заедно. Това, че сме имали обща история, както договора казва, не означава, че нямат право на самоопределяне или че ние го отричаме. По-скоро ние виждаме проблем с правото на самоопределяне на хората там, които имат българско самосъзнание. Това е проблем. Аз не мога да си представя, че в някой център на някой български град ще бъде изгорено публично и ние няма да чуждо знаме на чужда държава. Докато там виждаме, там виждаме, че както в центъра на Скопие, така и в... Случва се, важното е, вижте, важното е техните власти да реагират и да го осъждат това нещо и да предприемат действия. Може да се случи, не дай си Боже да се случи в България, но аз съм убедена, че нашите власти и ние, както и автоматизъм, всеки път в такива случаи, веднага ще реагираме, няма да чакам някой да се обадили да поиска от нас да реагираме. Сега предстоят избори. Много българи в чужбина ще вземат участие в тях. Как протича процеса на подготовка и очаквате ли да имат трудности при провеждането им? Част от хората искат да се отворят повече секции в Великобритания, защото там, видите, българската общност била по-голяма. Ние работим в рамките на изборния кодекс. Започнали сме подготовка още преди да знаем датата, трябва да кажа, защото това са наистина особени избори. Те се реализират в условията на пандемия. Не само в България, навсякъде в света е така. В някои държави, както започнахме нашия разговор, има не са драстични мерки, има забрана. Възможно е заради великденските празници в западните страни да има по-тежки ограничения за придвижване, за да не се... Твърде е възможно. Нека да припомня, че поредица от държави взеха такива мерки на миналия Великден, взеха такива мерки и преди Коледа. Тоест с идеята да се ограничи движението и да се ограничи разпространението. Така че от тази гледна точка датата за избори в чужбина и за високата активност не беше подходяща. И аз съм го казал много пъти публично това. Не знам дали президентството правилно прецени тази дата, защото много пъти казваха, че искат много висока избирателна активност на българите в чужбина. Същото време избира дата, която затрудняваща високата избирателна активност. Но така или иначе, Министерството на външните работи и правителството си върши работата и даже ние предвиждаме да открием повече секции в чужбина, отколкото на всички предишни избори до сега. Тоест, правим наистина всичко възможно и благодаря на общностите в чужбина, защото без тях няма как да го направим. Това нещо всъщност, трябва да хората проявяват ли вече тази активност да заявяват? Трябва защото да знаем, че трябва да има определен брой заявки. 60 заявки, за да може да се открие секция. Има такива заявки. То не е само за заявленията, които се подават и електронно. Срокът изтича на 9 марта, ако се не лъжа, т.е. продължава събирането на заявления за гласуване от чужбина и тогава ще може да кажем окончателния брой на секциите, които ще разкрием, но до момента са 385 секциите, т.е. повече с повече от 10, 14 секции, ако се не лъжа, от миналите избори. Но така или иначе, ние продължаваме. ЦИК продължава да събира заявления, ще вземем решение окончателно. Ние сме в постоянна връзка, имат указания нашите посланици и с властите в съответните държави. Имаме дадени съгласия на 76 държави в момента.
почти всички с големи общности на Великобритания. Си спомняте колко беше така чувствително дали ще получим получим тяхното съгласие. Получихме за всичките 35 максимален брой секции. Получихме съвсем скоро за Канада, там има голяма общност. Получихме във Франция, в Гърция, в Кипър, в Испания, в Италия и така нататък, и така нататък. В Германия се работи много интензивно. Максималното, което е възможно да се направи. Възможно правим, проиграли сме маршрутите, знаем как ще изпратим бюлетините. Призовавам за пореден път хората да се, които живеят там, да бъдат не само активни в подаването на заявлението, но и включването като членове на секционните избирателни комисии. Тоест, да има и после кой да брои, да не казваме правилата, после ми някой не преброи правилно бюлетините. Защото бюлетините. Получаваме сигнали в някои държави, това трябва да го кажа, дано да са наистина хората да не се подадат на тях. Призиви за това да към българските общности там, и аз това го приемам като саботаж, като организирано тук, да не спазват правилата за дистанция, за да може да затвори секцията и после обвинят държавата, защото властите ще затворят секцията, ако не се спазва, да обвинят държавата, че не е организирала добре изборите. Българската държава. Такива саботажи... Дано не се стига до такива саботажи, защото съм, наистина хората, няма там, да е окей. Са мъдри, да е okay. Те ще да гласуват и ще предотвратят такива опити, и съм убедена хората, които са на място. Сега, докато говорим обаче за българите в чужбина, равносметката ви, какво успяхте през последните 4 години в Министерство на външните работи, имам предвид не вие лично, да направите, за да се погрижите и да защитите интереса на тези хора? Първо времето, в което България закриваше мисии, спря, започна да открива и да възстановява нови. Имаме две нови посолства, имаме две нови консулства за тези 4 години. И едно от консулствата, третото, е с повишен статут. Т.е. от консулство е генерално консулство. Това е консулството във Франкфурт в Германия. Имаме Барселона, имаме в Тараклия. За първи път най-после българското, така, смисъл българската държава много ясна, и това правителство има много ясна визия за това как да подпомага традиционните български общности и организациите зад граница. Знаете, че приехме миналата година такава програма, тази година са повече средствата. Говоря за общностите в Република Северна Македония, в Сърбия, в Албания, в Украина, в Молдова. Това са традиционни общности. Също така, намалихме цените на някои от услугите, които като фронт офис нашето министерство предоставя, като например временния паспорт от 67 евро вече 50 евро. Някои от заявленията също с намалени цени наполовина. Много важно, това е най-важното, успяхме да въведем електронна услуга за българите в чужбина, които подават заявление, вече могат да подават заявление за лични карти, за международни паспорти електронно. Трябва да ви кажа, че само за... преди знаете, още в началото на моя мандат разказвах, че има някаква електронна услуга в Министерството, преди 10 години направена, която е с изисква електронен подпис. Ама кой българин чужбина е български електронен подпис? Да, затова имаше три услуги. Трудно беше. От въвеждането миналата сряда на нашата електронна услуга, за два дни има над 1200 подадени заявления. Вижте разликата. По-активна ли е страната ни международната сцена, съвсем кратко да ми кажеш? Ами, мисля, че да. Мисля, че да. Може да звучи нескромно, но вижте колко посещения за първи път на премиери в България, на посещение на нашия премиер в чужбина, исторически за първи път. Същото се случи и с външни министри. Десетки бяха, които посещаваха България, много от тях, няколко от тях, за първи път, както имаме дипломатически отношения, външен министър, и то на значими държави. Така че, мисля, че България е видима. България показва, че може да устоява интересите си, в същото време да бъде диалогична и отворена държава. Да не забравям обаче, че от министър на правосъдието в предишния кабинет, сега сте вице-премьер по правосъдната между реформа. Между другото, 6 министри на външните работи, които са бивши правосъдни министри в нашия съвет в момента. Оказва се, но че това е да ви питам, доста често случва. Да ви питам как оценявате първия доклад за България по хоризонталния, новия хоризонтален механизъм за върховенство на закона, който касае всички страни членки в Европейския съюз. България е една от държавите, които от началото на идеята за създаване на такъв механизъм, сигурно 7-8 години минимум, така, е била изключително да. Активна в това, че трябва да има такъв механизъм, защото някои са причините. Първо, това е съюз на ценности наистина. Е много важно да се направи анализ обективен, не с идеята да се ползва вътрешно политически, от който и да било, а обективен
на всяка една държава членка, да се видят къде са дефицитите и да се черпат добри практики, ако трябва да сме честни. Оказва се, че, например, на европейско ниво има дефицит, едното от което е, че много малко държави, ако изобщо имат на законодателно ниво, така наречените закони, които... Звучи мръсно тази дума, но така да се каже законите за лобизма. Тоест, да. И това е една от препоръките това за всички. Това не е мръсна дейност. Да, важното че трябва да се регулира на европейско ниво. Че трябва да се регламентира, да. Така че докладът е обективен. Той отразява там, където имаме напредък и там, където трябва да работим още. И ние работим по този въпрос с Министерството на правосъдието. Не само с Министерството на правосъдието, доста са институциите, с които работим. Имаме ясен план. Много пъти експертите от комисията и на самото изслушване също се подчерта това, че България била изключително конструктивна. Една от държавите, които най-бързо е предоставила информация, най-отворено е предоставила информация, абсолютно без никаква... не само забавено, но абсолютно отворено и обективно всякаква информация, която е поискана. Така че работим по изпълнението на този план. Той не е просто един доклад годишно, а има мерки, по които трябва да работим всички институции. Президентът изпрати на Конституционния съд промените в НПК, които въвеждат фигурата на прокурора, следващ главния прокурор. Как ще коментирате това решение на държавния глава и въобще? Това първо наложи вето, нещо, което вече съвсем не ме изненадва, въобще няма закон, на който да не налага вето. И доста от пътите наистина с чисто политически аргументи, не юридически. Нормално е да има и политически аргументи за вето, но не тогава, когато идеята е само за да се критикува правителството и управляващите или управляващите в парламента, управляващата коалиция. Очаквам го, ако трябва да съм честна. Не виждам някаква сериозност в мотивите. Нека да изчакаме Конституционния съд да се произнесе. Да видим какво ще кажа. Трябва ли според вас промяна в Конституцията, за да постигнем тази съдебна реформа, за която се говори, ефективна, справедлива съдебна система? Няколко пъти е променена Конституцията в годините, още отпреди да станем член на Европейския съюз и сега. И то се в частта съдебна реформа. Много юристите спорове има в това какво може да се направи в тази глава без Великонародно събрание и какво не може да се направи. Така че ние предложихме, ако си спомняте, свикване на Велико, най-после се приключи така този спор и да се направят сериозните реформи. Нямаше такава подкрепа. Това може да се направи с тази конституция. Това, което предложиха народните представители, което беше одобрено, то се беше консултирано с Венецианската комисия. В рамките на Конституцията не виждате друго така решение. Така е. Това е. Прокурор може да разследва по нашата Конституция. Никой друг. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Ние предлагам да се върнем... няма я Стела. Добре, щом няма Стела, тогава в следващите минути в денят започва, отиваме в училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица. Там днес учители и ученици влизат в час облечени с народни носии. Патриотичната инициатива се случва в навечерието на националния празник 3 марта и вече се е превърнала в традиция. Мирела Дончева сега ще ни срещне на живо с децата и техните учители. Добро утро, Мирела! Добро утро от училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица. Виждате ги учителите и учениците, които са облечени с народни носи. Това в навечерието на националния празник 3 март, оказва се, е униформата, която децата и учителите носят в час. Откъде обаче се заражда тази идея и колко години вече това е традиция? Въпрос към директорът на училище на Илия Танасова. Като всяка добра идея възникна спонтанно преди 4 години в един неформален разговор с госпожа Йотова, решихме, че може би ще се получи. Да предложим на децата, а каквото стане. И успяхме. Как децата, учителите и родителите приеха тази идея? Приеха я много сърдечно. Нямаше никакъв проблем относно организацията. Облякоха носиите и така заявиха своята позиция, своето отношение към българщината. Нека да ги попитаме и тях самите как се чувстват в народни носи, в училище и още повече всички сте облечени еднакво. И ми чувството е много приятно с останалите учители. Кажи ни, виждаме, че наистина носиите на всички ви са автентични. Удобно ли е? Харесвате ли се вие отстрани, така като се погледнете? Да, много е удобно и приятно. Много ни харесва на всички.
Добре, сега ви предлагам да влезем и в един час, за да видите нагледно колко добре и различно изглежда, когато всички деца са облечени с народни носи. Ще ги попитаме и тях самите как се чувстват. Добро утро! Това са четвърти... Това са четвъртия клас на училище Вичо Гранчаров, Горна Оряховица. Много са изпълнителни. Виждаме, че всички са облечени с народни носи. Кажете ни, те как се чувстват, как успяхте вие да превърнете във вашия клас тази инициатива в традиция? И така, ден преди националния ни празник на Република България, в нашето училище традиционно се обличаме с народни носи, подготвяме тържествени рецитали, подготвяме напявания, нацвирвания и разиграване на народни хора. Всичко това е свързано с това да превърнем нашето училище в една общност, нали? Говорите ли с децата често... За традиция. Говорите ли за традициите в чаша? Точно така. Ден по ден ни наслагваме така наречения силен български дух и всъщност разказваме за героите, дали живота си за свободата на България. Това присъздаваме в различни, нали, сценки, литературни четения, рисунки, изложби и така нататък. Нека да попитаме сега и самите деца как се чувстват облечени в тези красиви носи. Здравей, да те помоля първо да се представиш. Аз съм Елица Иванова Иванова, четвъртия. Елица, много е красива твоята носия. Кажи ни откъде е? Тя е шита от моята прабаба, която вече не е жива, нали? Ама самата носия е на 101 години. Как се чувстваш облечена в нея? Еми, в носията се чувства много хубаво, защото тя самата е много красива и много я харесвам. Добре, виждаме, че част от децата са си подготвили и стихотворения, с които ще поздравят нашите зрители. Здравей, кажи ни твоето стихотворение какво е? 3 март, Ангелина Жекова. 3 март, преславен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем знамената. Стари бойни знамена на хайдушките дружини. Водили са не една битка в робските години. Не стаили огнен дъх, път поемат знамената към най-българския връх, шипка връх на свободата. Това е, колеги, атмосферата от училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица. Това е настроението на децата и техният начин да изразят свой патриотичен дух, подкрепено от техните учители. Много ти благодаря, Мирела. Сега тук ми се искаше да продължим на такава патриотична тема, но първо нека да се върнем към столичната университетска болница Свети Иван Рилски, където започна отново зеления коридор и Стела е с впечатленията си как след 8 часа вакцинирането на хората продължава. Добро утро отново, Стела. Добро утро. Както можете да видите, продължава вакцинирането на хората. 250 са ваксините от препарата на AstraZeneca, с които трябва днес да се вакцинират хората. Има доста голяма опашка. Ако може оператора да се обърне да покаже в тази част към края на самата опашка. Тя се извива. Самото вакциниране ще стане докато се изчерпват количествата от ваксината. Чуйте повече какво казаха хората от сутринта. Колко време чакахте да се вакцинират? Половин час тук, но вчера в медицинска, в ВМА-то чаках 2 часа и половина и не можах да се вакцинирам, защото се свършиха. Сега първа ме вакцинираха тук. Виждате какво е. Ние сега си се бутаме и това е. Каквито инструкции ни да ни дадат, накрая като нещата наближат, виждате, никой не се пази. Поровах се поне 2 пъти, но свърши ваксината, съпруга ми успя да се вакцинира. Къде се пробвахте? Тук пак. Но просто и днес също мога да чакам най-много до 10:30, като след това трябва да отида на работа. Зеления коридор, както разбрахте, отвори от 8 часа сутринта. С приоритет са групите от трета и четвърта фаза на националния вакцинационен план.
но все пак кабинетът остава отворен и за хората извън приоритетните групи. Припомням, че в трета фаза попадат служители, участващи и в поддържането на функционирането на основни за обществения живот дейности, а в четвърта фаза влизат възрастните хора на и над 65 годишна възраст и лица с придружаващи хронични заболявания. Това е от тук, колеги. Много ти благодаря, Стела. Ние се връщаме към патриотичната тематика в нашето предаване. Искрен Пецов е в студиото с нов клип, но не е латино, а за 3 март, който представя и най-красивите места на България. Добро утро и добре дошло. Добро утро. Сега не сме свикнали да гледаме твое творчество и то в точно този патриотичен жанр. Какво те провокира да тръгнеш тази посока? Така е. С песента я написах случайно. Песен по мой текст и музика. До сега съм писал песни за жени, за любов, за така... другата неща от живота. Тази песен реших да напиша отново за любов, само че любовта към нашата родина, към природата. Доста, наистина, доста така романтично, патриотично и заглавие, и песен. Между другото написах я, докато карах кайтсърф в морето, в широката морска шир. В морската шир, всъщност, необятна. Когато отляво виждах Румъния, дясно България. И така първите няколко думички и първите няколко тонове, ноти, бяха всъщност създадени в морето. Искам тук да отбележа също, че песента е благодарение на една програма на Министерството на културата за подпомагане на българските артисти по време на коронавирус. И разбира се, искам да благодаря, защото без тяхна помощ тая нямаше да се осъществи. Страхотен екип. Успяхме да снимаме летни и зимни кадри с дрон в не толкова изтъркани места. Влязохме в пещери, бяхме и на върхове, бяхме и в интересни, разбира се, в морето, двореца Балчик, дори някъде трудно влязохме, някъде ни забраниха, ние с дрона снимахме въпреки забраните. Тоест целта е била да клипа да излезе тогава, когато е готов и показва това, което искаш да покаже, а не просто по-бързо. Сега, значи тая програма всъщност етапа на завършване е сега месец март. Обаче месец март то се падна с идеята на музиката и на текста, изобщо на целия проект и решихме да го направим ден преди националния празник. И то наистина се получи много успешно, тъй като какво друго освен това? Това е песен, в която се пее за любов към нашата родина, за всичко е изпълнено с родолюбие, с патриотизъм вътре и в кадрите, и в текста. Дори самия стил е съвсем нетипичен за това, което аз правя. Нито латино, нито поп. Да, това този патриотизъм обаче, какви са наблюденията ти? Превръща ли се в нещо като мода? Ами, за мен специално, аз съм го усещал, чувствал съм го вътре в мен, но в творчеството ми никога не е имало кой знае какъв оттенък. Аз нямам такава песен. Възхищавал съм се на други колеги, които имат подобни песни. И тая идея, която ми влезе в главата, всъщност аз съм много... доволен съм, че всъщност се развих тази идея, защото аз такава песен нямам. От такава песен един артист винаги има нужда да изпее на концерт. Дали ще бъде за края на концерта, дали ще бъде... Аз имах предвид, като гледаш така това, което се случва, дали се превръща в нещо като модно нещо, което сега го има, защото е модерно, обаче утре ще отшуми. Или вече се превръща като някакво осъзнато отношение, т.е. да се създава така усещането за нация, за национална принадлежност. Мен ми се струва, че тези неща човек почва да ги осъзнава и да ги придобива в малко по-напредна възраст, какъвто съм аз. Не съм от най-младите. И това нещо, което направих сега, всъщност, може би не можеше да се случи преди 15-20 години. Затова, за мен ми се струва, че това не е мода.
По-скоро мода последните години е фолклорни мотиви. Нали, това ми се струва, че е мода в нашата музика. Но това, което аз правя, мисля, че по-скоро е осъзнато вече в една зряла възраст. Нещо, което аз съм мислил, преживявал, но сега съзнателно решавам да направя като продукт. Получи се нещо страхотно. Андрей Хаджи Василев, режисьора, и Божидар Симеонов, не трябва да ги изпускам, защото това са хората от екипа, които работиха. То и всичко се получава. Прекрасен клип. Бих казал, че клипа превъзхожда и самата песен, защото наистина имахме 7-8 снимачни дни. Доста време се загубихме, но снимахме наистина много красиви места и по прекрасен начин. Ти казваш, че стилът е нещо, което сте гонили, преследвали, търсили в цялата работа. И това ме провокира пък да те питам нещо друго. Къде е границата с кич? Защото в най-общия случай, не тук, защото знаеш, например, в Съединените щати има изключително кичозни демонстрации на така патриотичните прояви. Тоест, къде трябва да внимаваме и да не превърнеме подобно творчество в нещо, което ще има обратен ефект? Аз мисля, че тук по-скоро сме наблегнали на... Не, говорите по принцип. По принцип. На защото, нали разбираш, че ти едно поколение изпълнители създавате вече така пример за подражание, пример за следване даже, не за подражание. Но тези, които ще дойдат след вас, трябва да внимават да не прекрачат, да не се изкушат и в името на повечето продажби, и в името на комерциализма да прекрачат тази граница. Защото това е много опасно. Не трябва да се прекалява, може би, с конкретни символи, с конкретни така сцени, за да не стане прекалено. Това е моето мнение. Други примери, аз специално не мога да дам пример. Виждал съм неща, които ми изглеждат малко повече и не трябва да се подражава и не трябва изобщо да се мисли, че това е начина, но при нас е умерено, плюс това ние и заглавието го казвам, най-красиво на света. По-скоро сме в посоката, че наистина нашата родина е красива. Направил съм препратка, че нали, винаги когато си тръгвам от родината, аз наистина, когато напускам със самолета родината, наистина ми става тъжно. Наистина това е моята родина, това е моето място, това е моя живот и наистина ми става тъжно. Не преигравам тук, има го в текста. И когато се връщам, също ми става топло. Мисля, че това го усещат хората още от млада възраст, но за да го направят в песен, в клип, да направят цяло послание, защото все пак аз имам фенове, които ме следят и ме обичат. Това е едно послание към тях. Трябва да съм на една по-сериозна възраст. Според мен не би го направил колега искрено, който е на 20 години. Трябва да се изживее, трябва да се осмисли и тогава би го направил човек по този искрен начин, както го прави Искрен Пецов. Благодаря ти много за това, на което ни направи свидетели. Наистина песента е страхотна. Ние продължаваме обаче с така богатството, което имаме и не оценяваме, за съжаление. Музеят на Панайот Волов в село Каранци, община Полски Тръмбеш, е разграбен и тъне в раздруха, колкото и жалко да звучи това. Той е открит през 1984 година в къщата, в която революционерът е пренощувал за последен път, преди да се удави в водите на река Янтра. Жителите на селото настояват сградата да бъде възстановена и отново да приема посетители. Вижте още в репортажа. В тази соба тук и скривалището, откъдето са влизали и излизали революционерите, които са идвали тук, нали, при дядо Първо.
тази къща се укривал и Панайот Волов. След априлското въстание, оцелелите революционери се насочили към река Дунав с идеята да се спасят в Румъния. Така преследвани, Волов, Георги Икономов и Стоян Ангелов пренощували в дома на дядо Първо, но на 26 май 1876 година, при опит да преплуват буйните води на Янтра, се удавили. Век по-късно къщата се превръща в музей на Волов с етнографски кът, чието експонати са били събирани от цялото село. Каквото имаш пожелание, и аз съм занесъл много работи, старинни. Тук имаше оръжията на тогавашното време, пушки, револвери, камини. Много посетители, толкова много имаше, та двора не можеше да ги побере, когато се откриваше музея. Да, 84-та година беше, на 1 май. Така с носталгия и болка хората се спомнят някогашната патриотична гордост на селото. Днес сградата е разрушена, а дворът обрасъл с буйна растителност. И това, което времето е пощадило, вандалите не са. Къщата е ограбвана в продължение на 20 години. За щастие, ценните експонати са прибрани в историческия музей в Полски Тръмбеж. Тук беше съхранена родовата памет на селото. Сега обаче повече от трагедия. Мъчно име на хората. Недостатъчно силна охрана и отговорност от страна тогава на хората, които са стопанисвали музея. Като стопанин тогава е бил читалището и кметството. Тавана беше пълен с много експонати, които не се побраха долу в двете соби. Вандалите потрошиха. Жителите и кметството на Каранци настояват къщата да бъде ремонтирана и музеят възстановен. Имаме разговор с кмета на общината. Ще предприемем стъпки по възстановяването, може да не стане за една година. Надявам се и младите хора да помогнат с каквото могат. И тук не говорим само за финанси, говорим за труд, говорим за материали. Денка Георгиева каза още, че се очаква експертна комисия да направи оглед на сградата, за да знаят колко ще струва ремонта. Сега поглед към Варна. Стартът на 65-то издание на ветроходната регата 3 март в Морския град бе забавен вчера заради имотни проблеми между два варненски клуба. Става въпрос за неуредици между Черно море Бриз ветроходство и Черно море Бриз кану каяк. Сега повече за проблема ще научим от нашия репортер Деян Михайлов и неговите събеседници. Добро утро, Деяне! Защо тези спорове се отразяват на едно такова хубаво нещо, каквото е регатата 3 март? Добро утро! Причината за всичко това става тази ограда и вратата с катинар, заради които някои от съдиите не успяха да стигнат до своите лодки. Участници също се оплакаха, че не могат да стигнат до плавателните си съдове. Но сега повече подробности ще ни даде Росен Марангозов. Добро утро, господин Марангозов! Какъв точно е проблемът? Проблемът е следния. Вчера, преди започване на държавното първенство, началото преди старта, открихме, че съдийските кораби, които са базирани в тая част на моста, са заключени от една врата, която е поставена на ограда в морето и ние нямаме достъп. Наложи се да уведомя полицията и всички власти, за да може на този проблем да се реши. И проблема не се реши. Така че с подръчни средства, може да се каже, с малки плавателни съдове, успехме да проведем две гонки, за да спасим състезанието. Но това не може да продължава така и днес също старта е поставен под въпрос. Проблема, нали, е ясен на всички, просто трябва да се реши, не може повече да се чака по този начин. В интерес на истината, ние потърсихме и другия клуб, Черно море Бриз, които са с кану каяка. Те отговориха, че ползват по-малката част от имота. Сключили са споразумение с държавата да го охраняват и за това е поставена оградата, но казаха, че катинар не са слагали и достъпът е свободен. Сега ще чуем и областния управител Стоян Пасев. Господин Пасев, има ли проблем? Какъв е той? Очевидно има проблем, защото сме тук всички. Явно има проблем. Това са два клуба, които са съжителствали през времето заедно. По-назад във времето единия клуб е спрял своята дейност. През миналата година дойдоха и двата клуба, заявиха желание, че могат да съвместно да съществуват и да работят. Клуб Бриз
Канукаяк също, клуб Черноморе Канукаяк също има детска школа. Вярвам, че клуб Бриса е по-напред в развитието, тук повече деца, както виждате, много родители. Така или иначе беше представено и на двете дружества ползване. Аз също съм учуден, че вратата е заключена в момента. Това е пирс, който не е нанесен в кадастралната карта, който също трябва да се ползва, където са вързани лодките. По каква причина и защо не е нанесен, е отделен въпрос. От края на миналата година действително имаме възможност вече да се променя специализираната карта, където всъщност фигурират тези пирсове. Според мен това е разковничето, но после разбрах, че става въпрос и за още квадрати. Държавата е готова да направи всичко, да раздели, да се ползват съвместно с клубовете и то нормално съжителстване, по начин по който искат и двата клуба, но трябва споразумение. Така иначе, при условие, че няма споразумение, трябва да видим кой, защо и как е сложил катинара, защо няма достъп до яхтите. Още веднъж казвам, че този пирс е обект на нанасене в кадастъра. Може би до края на месеца ще бъде готова кадастралната карта. Едва от края на миналата година, още веднъж казвам, наредбата позволява да се променя кадастъра. Както знаете, в края на годината промениха и закона за устройство на територията, който влиза в сила буквално преди няколко дни. Промени се и ЗУЧК в частта за морските пространства, където областният управител отговаря, така че това е жизненно важно за развитие не само на спорта, а за участие в последващи програми, този пирс. Но по закон трябва да има ограда, или? По закон не трябва да има ограда. Това е първо е публична държавна собственост пирса и не трябва да има ограничен достъп на който и да е до него, но от друга страна пък той е незаконен и влизаме в някаква колизия и общо взето, докато не бъде нанесен пирса, няма как да разрешим този спор, но действително... Да, благодаря ви. Господин Марангозов, ще има ли в крайна сметка регата? Искам да кажа, че спора не е между двата клуба. Тук има, някои му казват административна грешка, други казват друга грешка. Нямаме спор двата клуба. Значи, тук има заповед за издаване от господин Пасев, за заповед за премахване на тази ограда. Тя не е премахната. Ние по този начин не можем да продължаваме за бъдеще. Мисля, че следваща регата, ако тази ограда стои, 66-та няма да има. В момента всичко това, което правим, правим го на добро желание и с един доброволен труд и с желанието на всички тия хора. Да, така, благодаря ви. Ние продължаваме да следим проблема. Това е от тук. Благодаря ти много, дано този проблем бъде решен, защото никой не може да приватизира достъпа до морето и достъпа до брега. Те по конституция не са частна собственост и всички имаме право до него. Благодаря ви, че бяхте с нас през последните часове. Утре тук ще бъде Христина Христова. Колеги, кажете все пак на коя камера съм, а не ме правете на... Утре тук ще бъде Христина Христова. Тя ще ви пожелае добър ден. Аз тръгвам към връх Шипка, откъдето ще ви направя свидетели на това, на начина по който ще отбележим националния празник на България.